Хората искат да бъдат излъгани и да си мислят, че това нещо по някакъв начин е здравословно. Бях говорил с един и аз го питам, и от кога пиеш толкова протеини? От 4-5 месеца. Имаш ли и разстройство? Той вика да. И аз го питам, от 4-5 месеца ли? Откъде знаеш? В един момент трябва да си зададеш въпроса, къде е границата между добавката и допинга? Да предлагаш тирите на 30 годишни мъже. Това вече е кастрация. Това винаги ще останеш чисто хормонно момченце. Никога няма да се развиш потенциала. Ти си спираш растежа на 16. Напълват ендокринната система. Да се върнем към перфектното тяло за плаж. Всички викат само пептиди. Това е новото чудо. Много опасен тренда. Аз съм на нормално тегло, обичам да ям, слагам си пептида, отслабвам. Рубуваме на химията. Първото, никой не ти обяснява, че това не е чудо. Това, че отслабваш, не означава, че това е здравословно. Ако не се храниш достатъчно белтъчини, започваш да губиш мускулна маса. Ти започваш да остаряваш. Значи една жена, която дава луди пари за козметика, губи мускулна маса, което е най-добрият антиейджинг и е безплатен. И ти даваш пари за да остарееш. Обаче здрави мъже, като мен и теб, започват да слагат GRP-та. Какво се получава? Един пептид, който може да спаси живота на дете и да го направи да живее абсолютно пълноценно, и един мъж, който може да го направи импотентен. Сега един морален въпрос. В момента много нашумяло по TikTok, Instagram, инфлуенсъри, които до вчера ти рекламират хазарта, днеска да ти продават пептиди. Ще ти обясни ли сега, ако обичаш да си пиеш алкохол, какво ще случи с своя панкреас? Проблемът е, че хората не правят абсолютно нищо, каквото трябва да правят. Виждат някой инфлуенсър, който им продава нещо, купуват го, слагат си го, 99% ефекта е негативен. Почти никой не взима официалните продукти. Не са лекарства, това са химикали за изследователни цели. Когато се движиш по-малко, когато ядеш повече, и много хора казват стреса. Сега сме се оправдали с този стрес. Този стрес винаги е имал. Прави човека, който е живял преди, той е имал стрес. Дали ще оцелее. Сега като говорим за пептиди, това много ми напомня тогава как беше пазара на криптовалутите. Защото в началото нямаше регулация, нямаше правила. И това отвори вратата за хора, които търсят просто лесни пари и въобще не ги интересува, какво се случва с хората. Сега с моето минало след това обяснява, че нямаш сестра. Здравейте, приятели на дъното! Аз съм Константин Игнатов и добре дошли в Контра. Днешният ми гост е човек, който повече от 20 години работи в света на храненето, спорта и добавките. Нутриционист, консултант по спортно хранене, предприемач и човек, през когото са минали хиляди клиенти, от хора, които просто искат си подобрят живота си, до професионални спортисти на световно ниво. В свят, в който социалните мрежи постоянно ни продават бързи резултати, магически хапчета и перфектни тела, днес ще говорим за това, кое наистина работи, кое е просто маркетинг и къде е границата между здравето и бизнеса. Ще говорим за добавките, за пептидите, за опасностите на модерната химия, за дисциплината, за храненето и защо хората все по-често търсят пряк път към резултатите. Добре дошъл, Кирил Танев! Благодаря ти за поканата. Много се радвам, че дойде днеска. Ти си имаш собствена компания за добавки, нали? Да. Как се роди идеята да създадеш една такава компания в един толкова пренаситен пазар? Аз, когато създадах компанията, пазара не беше пренаситен и аз тогава не го направих с идеята да създавам компания, специално за добавките. После с храните бях малко по-наясно какво искам да правя, но когато създавах добавките, ги създадах просто, защото имах нужда. Аз тогава се занимавах с персонални тренировки, има хора, които тренирах и просто ми трябваха продукти за изгаряне на мазнините, които да нямат стимуланти, които да изхвърлят водата, които да намалят апетита и общо неща, които на мен ми трябваха и аз ги комбинирах от няколко неща. Давах зелен чай, отделно капсули, карантин, 5-6 неща и хората не искаха да ги пият по 5-6 капсули, което е нормално. И аз тогава реших да създам някакъв билков продукт, който да има и елкарнитин, за да мога да го направя като формула, която да дам едно хапче или 2 хапчета и съответно първия месец обикновено винаги се използват по-леки формули. Организма има нужда от един тип неща в първия месец, друг тип неща във втория месец и евентуално в третия месец, в зависимост от това как ти върви процеса на изгарянето на мазнините, трябва други неща. Дали ще са енергия, дали ще е супресор на апетита. И затова ги скалирах така. Бърн 1, бърн 2, бърн 3. Тоест, това е моята си логика, която се прилагах към клиентите и просто исках да създам един продукт. Създадах го тогава в една компания, която занимава само с билки. Всички ми казваха, това е абсурд, има толкова много американски продукти, които са дори по-евтини. Къде ще пробиш с такъв продукт? И аз тогава казах, окей, то е ясно, че няма никой да ми го продава, аз ще го продавам на моите клиенти, за мен това е окей. Така стартирах с добавките, оказа се всъщност, че едно нещо, когато работи, без значение, че не е на известна компания, без значение, че
е по-скъпо, то се продава, защото работи. И тогава за първи път ми светна лампата, че всъщност има една голяма илюзия, че хората търсят ефтиното и търсят известното. Всъщност хората търсят резултата. И така се роди идеята и така започнах. Значи ти си започнал от един fat burner до международна компания. Ами да, по-скоро започнах от един Fat Burner, Burn 1, Burn 2 и последствие вече видях доста неща ми се откриха, защото ти знаеш, че ти като тръгнеш в една посока, защото не знаеш точно какво ще се случи. И аз също в началото не знаех какво ще се случи и като видях всъщност посоката, потребителското поведение и всичко останало и продължих нататък. В кои държави в момента изнасяте? Специално с мъфините официални представителства вече имаме в Румъния, в Кипър, в Швейцария, в Германия, в Гърция изнасяме, в Дубай, Саудитска Арабия имаме малък пазар, но това е умишлено, защото аз още когато тръгнах тая експанзия да правя навън, исках да е стъпка по стъпка, защото когато понякога растежа може да те убие, да те фалира самия растеж. И хубаво направихме, че първо започнахме с българския пазар, няколко изложения направихме в чужбина. Те ни отвориха пазар навънка, но държава по държава, защото всъщност ти осъзнаваш във всяка една държава какво още трябва да допромениш. И аз много пъти съм променял продукти, специално за храните. На няколко пъти смених рецептите, точно заради тези особености. И ако хвърлиш всичко и се опиташ да отидеш навсякъде, със сигурност ще се провалиш. Това е повечето хора всъщност точно това искат, нали? Голямата експанзия, голямата печалба днес, но според мен е по-добре човек по-бавни стъпки да върви, за да може да се адаптира по правилния начин. По какво точно се различават изискванията на качество в България и в чужбина? Сега, например, ти каза Fat Burner. В България, ако погледнем няколко Fat Burner, те са направо скандални, те са на почти основа MDMA. И това в чужбина не можеш да го продадеш така. По какво се различава сега качеството и изискванията? Виж, в България има такива изисквания, каквито има в целия Европейски съюз. Проблема е, че много малко хора следят всъщност реално за контрола. Контрола е общо на хартия. Но много малко хора тестват съставките, защото пазара първо е пренаситен, второ те нямат нито човешкия ресурс, агенцията по храните, нито имат и желанието да тестват, освен ако няма някакъв сигнал. И за това нещо хората си позволяват да правят своя воля. Има и предвид, че в чужбина също не е толкова зависи, нали, и там има слаби брандове, и там има нискокачествени продукти, и там има опасни продукти. Не случайно дори в Съединените американски щати, където е по-либерално от към съставки. Там юхимбина е разрешен, в някои щати и по-сериозни стимуланти са разрешени. Но дори и там има изключително много забрани, изключително много фирми злоупотребяват преди с прохормони, после с стимуланти. Така че човешката психология навсякъде горе-долу е една и съща, с тая разлика, че там наистина, ако те хванат, последствията са много големи, в България почти няма. Да. И как точно се сглабя една такава формула? Ти сам ли избираш съставките или по-скоро работиш с един екип с специалисти, фармацевти, биохимици, които накрая ще гарантират синергията от всичкото? Как тръгват нещата? Поне аз как работя. Всеки човек си има някаква система, по която работи. Аз първо тръгвам от това какво искам да създам като краен резултат, а не какви продукти имам и как да ги съчетая и кое работи, кое не, нали, кое има хубава, да кажем, е популярно в момента. Аз искам ефекта, примерно да намаля апетита, да увелича енергията и да задействам, тъй като изгарянето, примерно за Fat Burner, защото те всичките продукти имат различен начин на сглабяне. Да кажем, един Fat Burner ти търсиш хикс ефекти в хикс време. И тогава почваш да търсиш кои съставки, в каква комбинация, в какви милиграми ще дадат крайни ефекти. Започваш да тестваш с различни неща. Това естествено става благодарение на лаборатории, защото всяка една съставка може да се взаимодейства с друга в формат да я подсили действието или да го блокира. Различните съставки изискват други добавки, които да ги активират, да кажем. И много е специфично, но винаги тръгвам от идеята какво искам накрая да стане. И смесваме различни формули, различни милиграми, докато постигнем въпросния ефект. Ако въпросният ефект е постигнат, пускаме добавката. Ако не го постигнем, добавката не стига до пазара. Аз имам много добавки, които не са стигнали до пазара, просто защото не можем да постигнем това, което аз искам. Ти работиш и с много висши спортисти, нали? Точно. И това мисля, че е най-големия тест на най-висше ниво. Кои спортисти залагат името си за твоите продукти?
Значи при нас, аз работя с спортисти на високо ниво, на високо спортно майсторство и при тях точно всичко, там можеш да тестваш много неща. И храни, методи, добавки, защото те са на ръба на своите възможности. И при тях се получава едно нещо работи ли или не работи. Защото ако да кажем при нормален човек изтестваш, ти днеска можеш да имаш добър ден, да направиш хубава тренировка, да си се запознал с някой, да ти е готино и този хайп да го принесеш на добавката. На другия ден може да си смазан от работа, депресиран, да си гледа лошо новини, да си се скарал с жена си, да отиш на тренировката, да си смазан и да кажеш, тая добавка не работи. Докато един спортист, той много внимателно знаем той с колко скача, колко бяга, колко е издържлив. Тоест ние знаем много, много добре неговите показатели. И когато вкараме една добавка, ние виждаме в каква насока тя работи. Дали става по-издържлив, по-бърз, по-бързо ли се възстановява. Имаш много метрики, които се измерват. И по този начин спортистите всъщност са най-добрият барометър. А щом работи при тях, това означава, че при нормален човек ще работи по 5. Окей, а можеш ли бързо си представиш твоята компания? Как се казва? Къде можем да ти намерим продуктите тук в България? Get More Power се казва моя сайт. Там съм сложил повечето брандове, с които работя. More Power и More Delicious са моите компании. More Power е за добавки, More Delicious е за храни. Благодаря ти много. Аз имам образование в тази сфера. Нали? В 20-таците ми взех висше образование, ама още гледам да чета колкото мога, да напредвам, се образовам и много обичам да следа навиците на хората. Как тренират, как живеят, добавки, начин на хранене. И в последното време знаеш какво съм забелязал, че е голяма мода. Много хора по социалните мрежи вечерта си качват една шепа пълна с добавки. 20 различни хапчета и са много горди с това. Сега, честно, това грижа за здраве ли е или по-скоро тези хора си признават публично, че въобще не знаят как се хранят? Значи аз винаги съм казвал, че добавките, въпреки че това е бизнеса, и с това започнахме темата, те са на края на пирамидата. На първо място винаги е тренировката. Без значение дали е фитнес, дали е някакъв друг спорт, дали е някаква активност дори. Тя винаги е на първо място. Оттам нататък ти е възстановяването и съня. Това също е изключително важно. Оттам нататък ти идва храната и въпросните навици. И чак след това с добавките можеш да запълниш някакви дефицити, ако ги нямаш, ако не ги доставяш чрез храната. Можеш да си помогнеш да постигнеш някаква цел, да прескочиш някакво плато. Но ти трябва да си много наясно какво искаш да направиш с добавките, а не просто да ги пиеш, защото трябва да ги пиеш. Това е много, много важно. И снимайки си добавките, много често някой може да стане дори за смях, защото има много добавки, които нямат абсолютно никакъв смисъл. Има добавки, които са много полезни. Да, за сън добавките, примерно, те могат, ако човек има лош сън, те могат много да му подобрят съня. Обаче има хора, които си спят изключително добре, много дълбоко, и за какво пият добавки за сън, въпреки че са модерни, въпреки че работят. Така че при добавките трябва да си много наясно защо ги взимаш, как да ги взимаш, колко да взимаш, какви да взимаш, но няма абсолютно никакъв смисъл да посягаш към тях, преди да си свърши останалите неща. Там е проблема, не е проблема в самите добавки. Проблема е докато стигнеш до тях и да ги избереш. Сега много въпроси ми отключи. Да започнем първо. Средностатистическият човек, кои 3 добавки, например, са смислени за него? Ами виж, пак ти казвам, от двама човека може да имат абсолютно един и същи лайфстайл, един и същи тип хранене, но един да отключи едни дефицити, другия да отключи други дефицити. Аз мога веднага да ти кажа, примерно, най-популярните ще ти каже омега-3, абсолютно задължително, защото е есенциално, тялото не го произвежда, но се използва и в ендокринната система, сърце, мозък, супер много неща. Аз мога да ти кажа, ти трябва да ядеш задължително, трябва да приемаш задължително омега-3 като добавка. Ти ще кажеш, да, супер, обаче аз не знам, че ти примерно ядеш 4 пъти в седмицата мазна риба. За какво ти препоръчвам тази омега? А тя е есенциална, супер важна. И по същия начин и с витамините. Аз някой мога да кажа, витамините са супер важни. Да, обаче този човек, примерно, се храни доста балансирано, с високо качествена храна, няма кой знае какъв разход на витамини, тялото му ги абсорбира добре, защото също това е много важно, до каква степен ти ги абсорбираш. И ти ако си пуснеш на изследване, всичко ти е наред с храната, която консумираш, за какво те тъпчеш допълнително с витамини, каквито и да са, колкото и да са полезни. Така че има неща, които просто трябва човек да съобрази с самата личност и целите,
които има въпросният човек. Няма най-добро или най-лошо, защото едно най-добро, аз мога да, ако се върнем на примера, едеш 4 или 5 пъти мазна риба в седмицата, хапваш чия, да кажем, ленено масло и аз ти дам още омега-3, концентрирана, аз ще разредя кръвта много. Може да ти падне тестостерон, ще ти падне холестерола и може да имаш да почнеш да пукаш капиляри. В смисъл, има много неща, които могат да ти навредя с добавка, която е супер полезна. Интересно. Ама никой от нас не си прави изследвания, ми просто си избираме, това добре звучи, това някой ми казва, пий го това, пий го онова. Как най-добре да разберем какво се нуждае нашето тяло? Защото, нали, това си, както казваш, един процес. Сега, аз като спортист, зависи в каква програма съм в момента. Ако сега кажа 3 месеца искам да влеза повече в пауърлифтинга, силата да вдигна, ако искам по-издържливост да променя, нали, всеки път нещо друго ще ми трябва. Абсолютно. Всеки път кръв ли трябва да давам да си направя едно изследване или откъде точно да знаем какво ще ни трябва на тялото? Значи, когато това е другото нещо, значи първо си добавяш дефицитите, които ти винаги можеш да си пуснеш едно изследване, за да видиш дали имаш дефицити. Ако нямаш дефицити, нали, си окей и няма, ако всичко ти е наред като хранене, да кажем, и витамини, покрил си необходимите витамини и минерали от това, което приемаш, нямаш крампи, магнезият ти е висок, да, може да взимаш профилактично магнезия, но няма да взимаш 600 мг магнезия, ще взимаш една таблетка профилактична, да си донабавяш това, което изразходваш по време на тренировка, потенете сега прямо идва лятото, потим все повече, да, естествено, че електролити те ти трябва, защото ти така не че ги губиш по време на самата тренировка. Казвам, искаме да качим сила. Какво ще ни качи реално силата? Да, креатина ще ни качи силата, да, бета-аланина ще ни качи силата. Използваме едно-две неща, когато вземем максимум от тях, вече може да преминем към следващия продукт, да ги ротираме. Не е нужно човек да вземе от всичко, да си направи някакъв коктейл огромен и да не знае всъщност какво се случва. Добавките са инструмент. Както е инструмент храната, както всичко това нещо е инструмент. И ти можеш да го включваш, да го изключваш и да го ползваш по определен начин, да увеличаваш дозировката, да я намаляш според целите, които имаш. Но това, което казваш за изследването, всеки един човек, който се интересува от здравето си, трябва поне веднъж в годината да си пуска цялостни кръвни изследвания, урина. Какъв е проблема да закачиш още един пакет с витамини и минерали към това, което правиш? Няма, нито е много скъпо, но реално една опаковка витамини ти струва точно толкова, колкото си закачиш един пакет за витамини и минерали в годишното изследване, което ти задължително трябва да правиш за себе си. А има ли добавки, които ако чуеш просто, че някой ги взима, се хваща за главата, защото тялото веднага ги изхвърля и просто ти правят урината по-скъпа? Ами те са има изключително много добавки и в зависимост от тренда, много често излизат неща, които са много вайрал, както се казва, хората ги купуват, не усещат никакъв ефект, но продължават да ги купуват тези неща, защото просто са модерни в момента. Идва известен период и науката ги отхвърля. Аз затова съм бил много против крайните изказвания за определени добавки. Аз също много рядко ще ти кажа за нещо, което е супер важно, което ти трябва да го приемаш на всяка цена. Защото едно нещо, което не е минало проверката на времето, няма как. Ето, примерно, много често са ме питали за неща, които, примерно, резвератрол, някакви други неща, които да, те имат огромен потенциал, но аз лично няма как да го измеря този потенциал. Ако ме питаш за креатина, веднага мога да ти кажа какво се случва, защото много хора са минали с креатин, за бета-аланина по същия начин. Мога да ти кажа какво се случва. С кофеина мога да ти кажа какво се случва. Примерно с трибул, с различни други билки, мога да ти кажа какво се случва и при кой може да се случва. Но има много неща, които ти няма как да ги измериш, или пък добавки за фокус. Сега в момента е много важно добавка за фокус, а пък той примерно цял ден работи в склад на едро и мята каси и си взима добавка за фокус, защото нали, това е модерно, защото тая добавка за фокус ще го накара нали, какво да се фокусира, за какво ти е. Или пък отиваш някъде на почивка и взимаш добавка за фокус. Да, ако работиш часове, учиш, да, тя ще помогне много. Но нали, ти трябва да направиш още куп неща. Тая добавка на фокус никога не ти свърши работа, ако преди това си наял с бързи захари и разни други неща. В смисъл, за какво говорим. Така че много е важен контекст и как се взимат добавките. Колко процента реалистично
можем наистина да си изкараме повече от добавки. Защото ако вярваме сега на... Отиди си купи едно такова списание за бодибилдинг, каквото нищо друго не е, освен реклама за някакви бустери, протеини, какво ли не. Ако вярваме на това списание, с цялата тази тренировка, всичко това тяло само се прави с добавки. Значи не трябва да спиш, не трябва да се храниш, само добавките са. Колко процента реалистично изкарваме с добавки? Аз съм го казвал много пъти, професионален атлет дига не повече от 2-3 до 5% може да се повиши капацитета с добавки, а средностатистически човек, който не се храни по най-добрия възможен начин, да кажем 80-20, ако използва, 80% от храната да му е правилна, 20% да му е джънк и тези 20% да ги компенсира с добавки, си окей. Но ти не можеш да компенсираш всичко. Да, можеш, ако не ядеш достатъчно белтъчини, може да ги компенсираш с протеини на прах или с аминокиселини. Ако не приемаш достатъчно фибри с храната, може да компенсираш с добавка с фибри. Ако не приемаш достатъчно есенциални масни киселини, може да ги компенсираш с добавки, нали, масни киселини. Но има неща, които ти не можеш да компенсираш. Както казахме, съня и почивката. Няма как да го компенсираш това нещо с добавки. Тоест има места, където добавките могат да дадат много. Ако не се храниш правилно, ако не приемаш достатъчно белтъчини, да, 3 шейка или 2 шейка на ден ще направят разлика. Ако ти в момента примерно си 80 кг, искаш да качиш мускулна маса, обаче приемаш не повече от 100 грама белтъчини за целия ден, да, ако вкараш още 2 шейка и ти станат 160 грама, нали, говорим за качествен протеин. Нали. Тук говорим само за неща, които работят, те ще направят разлика за теб. По същия начин, ако си силов състезател или експлозивен, ти така ли, че си изразходваш твоя креатин? Няма как. В смисъл, дори да хванем една леля отвънка на улицата и тя, ако затича за автобуса, и тя ще изгори креатин, нали, да си възстанови АТФ-а. А представяш всеки ден да правиш часове тренировки. Естествено, че го изразходваш твоя АТФ. И естествено, че изразходваш депата на креатин и ти нямаш толкова време да го наваксаш с храната. Естествено, че ще работи при теб. Също е с L-карнитина. Това са неща, които те съществуват в нашия организъм. Искаме или не искаме L-карнитин, това е аминокиселина, която синтезира от други две, която тя има вътре. Тя играе ролята. Тя играе ролята и в ендокринната система, в сперматогенезата. Ацетил-L-карнитина минава бариерата мозъчната, сърцето използва L-карнитин, митохондрите, те така не транспортират мазните до там. Това нещо работи, няма как да го кажеш не работи. Когато то е пренаситено в организма, ти го имаш в достатъчно количество, естествено, че като прекараш и 10 грама L-карнитин да сложиш като добавка, те няма да промени играта. Обаче, ако си изчерпан и вкараш 2 грама L-карнитин, те могат да направят огромна разлика. Така че много е важно точно контекста, за който говорим. Една добавка може да свърши страхотна работа на теб, на мен да не ми свърши никаква работа. Затова и при един човек, ако се върнем на твоя въпрос, колко процента? Да, ако човек е изразходил изцяло депата си с L-карнитин и няма кой да транспортира тия масни киселини, въпреки че създаваш условията, примерно ти си ги освободил, влезли са в кръвообращението. Това е все едно да имаш една огромна камара с тухли и да имаш една транспортна количка. И примерно да имаш 30 човека, една камара тухли, 30 човека, една транспортна количка. Това е L-карнитина. Да закарат тухлата до определеното място. А ако имаш 50 колички с едната камара камъни, които вече така не си ги разградил, и 50 човека, съвсем друго е. Затова казвам, че много, много специфична една добавка може да даде при някой огромен ръст и да каже това е най-доброто ever и за друг човек да не свърши абсолютно никаква работа. Ама все пак няма нищо, което само плюсове ти гарантира. Сега има ли опасности с добавките? Например, пак ти казвам, че всеки сам е експерт, просто витаминки какво лошо мога да направя? Минерали, дай двойното направо. Сега, ако прекаляваме с масно разтворимите витамини или с някои минерали, нали, има и възможността по-скоро си вредим на нашия организъм. Много сериозно. С някои дори могат да наубият. Например, кои? Калий. Калий? Да. Калий много е полезен, калий е страхотен, супер, много важен елемент. В момента, в който прекалиш с калия, кръвта ти става като желе и ти приключваш. Една от инжекциите в изпълнението на смъртно наказание е с калий, защото ти спира сърцето. Интересно. Няма какво да кажем. Витамин С. Огромни дози витамин С, камъни в бъбреците. Да продължаваме нататък. Кажи още 2-3, защото никой не говори за това. Защото ако включиш рекламата, всеки ти казвам, ще казва, ето, вземи 3 от тези таблетки. На теб ти трябва количество хикс. Тази таблетка ще ти даде 100 хикс от цялото. Да, само че е много важно, пак казвам, от какво ти имаш нужда, да го дозираш правилно и какво очакваш от дадената добавка. Защото реално има много хора, които нямат абсолютно никакъв... Ето, както давам пример с берберина.
Или там нещата, които са за регулация на кръвната захар. И знаете, ако си с ниска кръвна захар, ако не ядеш въглехидрати и се набухаш с тия добавки, които ти свалят кръвната захар, и ти си припаднал на втората минута. Губиш съзнание и ако ти не знаеш как да реагираш, или да си вкараш въглехидрати, или да спреш да починиш, защото тяло така че може да се разгради и мускулна тъкан, нали, минути да се направи глюкоза и да оцелееш, обаче ако ти се панираш, ако ти стане лошо, ако паднеш, ако си удариш главата, това е от добавка. Да. И това се случва много често. Нали, ти когато си на нискокалорийна диета, не приемаш въглехидрати и се наблъскал с берберин, алфа-липова киселина, хромопиколинати, всичко останало, което е супер и може да спаси човешки живот. Наистина може да спаси човешки живот. Може на друг да е направо да го срине. Ако погледнеш на добавките, не пише отзад какви са взаимодействията с лекарствата, които взимаме добавката. Откъде е? Ние това го знаем. Например, знам, че има добавки на билкова основа, които намаляват ефекта на тези противозачатъчните таблетки на жените. За кръвното налягане има добавки, които пречат. Има добавки, които могат да ти дадат положителен тест за наркотици, ако те спрат полицаите. Така че има много неща, които са специфични, но много малко се говори за тях. И точно това е... Хубаво е, че хората започнаха да се обръщат повече внимание на здравето. Хубаво е, че имаме инструменти, с които да влияем на различни процеси в нашия организъм. Много е хубаво, но трябва да знаем как да ги ползваме правилно. Аз също, примерно, когато уча за изпити, когато имам фокусирана работа, аз използвам добавки, които ми помагат да ми заострят фокуса. Наистина работят много. И като памет, и като начин на мислене, задържане на вниманието за по-дълго време. Например, за студентите, които ни гледат? Тук пак аз избягвам да давам конкретики, защото едно нещо за един може да е много добро, за друг да е лошо. Примерно аз съм изключително доволен от лъвската грива или комбинациите от такъв тип гъби. На мен специално ми работи много добре. Корейския женшен, истинския корейски женшен също ми работи много добре и ми заостря вниманието. Така че има различни комбинации с витамини от Б групата, които могат да се използват. Но е важно колко време ги използваш, кога ги използваш, защо ги използваш, дали комбинираш с кофеини. Тя и храната ти трябва да е по подходящия начин построена, защото аз пак, както преди малко казах, не можеш да се наблъскаш с захар и с кола, да ти направят хайпа и ти след 30-40 минути вече кръвната захар ти е паднала и то съчетание с нещата трябва да се комбинират. Но когато си ги направиш правилно и вкараш една добавка, тя прави огромна разлика. Примерно, давам ти пример, аз ако седна да уча за изпит или имам някаква много важна работа или трябва да се подготвя за нещо, да, комбинирам женшен, да, комбинирам лъвска грива, слагам ги, пия определено количество кафе или кофеин, за да ми вдигне временно вниманието, да ми го заостри. Нещата работят. Но аз не го правя всеки ден това нещо, защото ще спре да работи в някакъв момент. И го правя тогава, когато имам най-много нужда, когато съм взел максимум от своя капацитет. Втори ден, трети ден, четвърти ден на нужда на фокусирано внимание. Но пак казвам, ако ти го правиш това нещо постоянно, това нещо не ти трябва. То може да ти даде една малка част. Но ти ако си супер разсеян, ако въобще не знаеш къде се намираш, ако това ти се случва за първи път, това няма да ти даде кой знае каква разлика. Но вече, когато си взел максимум от себе си, искаш да надскочиш, тогава може да направи разликата. Okay. Най-проданният продукт при добавките е безспорно протеина, нали? Да, по-скоро да. Но ако сега излезнем и погледнем цените, тук 1 кило 5 евра, там 80 евра, човек не знае какво се избере, нали, ако няма малко образование към цялото и хората стоят и гледат. Окей, ние винаги с цената плащаме качество или, както например сега при дрехите, много често плащаме просто маркетинг и марката. Да, тук протеина е най-болната тема, ако трябва да бъда честен, защото преди години протеините бяха протеини. Купуваш си сурватъчен протеин, т.е. сурватъчен протеин с някакъв вкусител и it's окей. Обаче сурватъчният протеин, той е остатъчен продукт от производство на сирене и на кашкавал. Сурватката, която остава, тя се филтрира с при ниска температура, специални филтри, става концентрат, става изолат. Това е много скъпа технология. И преди години сурватъчен протеин се използва основно в бебешките храни. Те са най-големия консуматор на протеин. Не сме спортистите. Това са бебешките и болничните храни. Те бяха най-големия консуматор. Ние бяхме втория, спорта беше втория. В момента, в чужбина 10 години, в България последните 5, да кажем, консумацията на протеин е ето така
кривата е в небесата. Цената на протеина се е дигнала над 5 пъти до момента. Това са 500%. Защо? Защото протеина влиза навсякъде. И само ще кажа, че Starbucks, пускайки протеинова напитка преди няколко месеца, дигнаха цената на протеина с няколко процента. Защото влиза, това е Starbucks, които имат знаеш колко хиляди обекта. И в момента, в който те стартират, те почват да продават по 60-70 хиляди дози на ден, достигане до 400 хиляди дози на ден. Това се появява, се едно утре се появява още един завод, който произвежда протеин. Оттам нататък имаш всичките големи вериги. Вече абсолютно навсякъде всеки консумира протеин, цената отива много. Протеина в момента е много скъп. Наистина е много скъп. И когато от това вече, обаче потребителя не е готов още на тая цена. И тук излезе спекулата. Първо започнаха репликите. Второ започнаха снижаването на качеството, слагането на вместо сурватъчен протеин, сурватка на прах, която се използва в сладкарството, животни се хранят с нея. Тук бързо да те попитам нещо заради текстурата в цялото, защото аз често виждам, че има протеин, който изглежда като пясък и като брашно. Какво това ни говори и също и за филтрация, чистота на продукт и кое точно е по-доброто качество? По какво виждаме качеството? Защото ти самият казваш, че качеството слиза надолу. Ама ако не си сега биохимик и да го знаеш веднага, сега потребителя по какво ще познае, че качеството е добро, а не е просто да имаш хубава опаковка? По принципно потребителя на вкус много трудно може да разпознае фалшивия от истинския продукт. Изключително трудно е това нещо да се направи, поне в момента, защото миксовете, които се използват, аз така, първо сурватка на прах, използват се различни сухи млека, използват се различни филъри, които са също толкова вкусни, те не влошават вкуса и е много трудно. И затова има и толкова голяма спекула, защото аз ако ти дам един протеин, който е 60%, един протеин, който е 80%, ти почти не можеш да направиш разлика. В вкуса ти е 20%, всъщност трябва да ги замениш с нещо. С какво ги заменяш? Вече тук идва и разликата в цените, защото истинския протеин, да кажем, сурватъчен, защото е най-масов, по-ще ти разкажа и за растителния протеин, тъй като сега в момента работя върху точно това, разработването на растителен протеин с качеството на сурватъчен. Но истинският сурватъчен протеин, той започва, производството на истински качествен протеин започва още с взимането на млякото. То трябва да бъде по специален начин, първо обезпаразитено, за да не се вдигне температурата, за да не се пресече още в началото. Разбираш, ти още в началото има значение как махаш бактериите. Оттам нататък самата филтрация, тя прямо се прави при ниска температура, микрофилтрация, да се спрят лактозата, мазнините и другите неща. И тогава излиза концентрата, който е най-евтината форма, но пък е много богата на фракции. Оттам вече може да има допълнителна филтрация, да стане изолат. Оттам може да се хидролизира, но тия фракции могат да се вземат полезните лактоферини и всичко останало, да се върне обратно в вече филтрирания протеин. Цената вече отива в небесата. И реално, ако трябва да ти донеса един истински хубав, качествен протеин, то е много скъп. И точно дойде момента, в който аз трябваше да предлагам на моите клиенти протеин. Аз не знам кой протеин, дори аз да пия. И тогава направихме наш протеин точно с тази цел, за да знаем какво пием. И реално какво взехме един немски протеин, един от най-добрите немски протеини, но сложихме испански вкусители. Old school, точно както е едно време. Но цената не е ефтина. Защо? Много хора ми казаха, що не го направи в Германия, го направих в завод в България. Аз между всичките продукти, които правя, аз казвам в кой завод ги правя, как ги правя. Аз не срамувам, че правим български продукти. Да, как ето купихме си немски протеин, опаковахме го в България с испански вкусители. Това е положението, ако искаш. Ето специално в този пазар е важно да имаш прозрачност, потребителя да знае какво е. Защото мен, ако ме питаш, това е един от най-големите проблеми, че точно липсва тази прозрачност. Всеки в момента издава някакви добавки и ти въобще не знаеш какво е това. Аз, например, при малко ти казах за тези бустери, аз веднъж опитах един, който се дава на една жена. Нейната доза опитах, човек, то ти става лошо от него. Това аз не знам какво се вкарва там вътре, ама нали, хората трябва да знаят какво точно употребяват. Не просто защото някой, който сам си го прави, след това ти казва купи го, това е истината. Трябва да има контрол на качество, трябва да поне да сме си наясно какво ще ни направи в нашето тяло. Много е трудно, знаеш ли, аз обръщам от страна на потребителя, защото ти виждаш един етикет, където има 50 съставки. Много малко хора са запознати тия съставки как действат и в дозировката, в която, защото аз съм виждал хора, които идват и казват, вау, този продукт е уникален, има 50 съставки, аз ги чукнах в Google, всяка е супер,
Да бе, само че тия 50 съставки са ти в една и така малка капсула. Ти знаеш колко милиграма имаш от тях? Нищо. Ти нямаш нищо. Да, аз ги чукнах в Google. Окей, ма ти знаеш, че елкарнитин, за да работи, трябва ти поне 2 грама качествен елкарнитин. Ти в тази ставка имаш 30 милиграма. Ти трябва да изпиеш един вагон от това нещо да се работи. Другото, което е, примерно, има много силни американски бустери. Много силни. Там ти казах, че контролът е много висок, но прага на толерантност на дозите е много голям. Примерно там може да вземеш бустер с 500 мг, 600 мг кофеин. Не е проблем. Нали, в Европа няма как да стане там. Нали, всички дозировки на витамини са много по-разширени. Затова има US версии и европейски версии и на бустери, и на витамини, и на други неща. И това нещо може да ти докара много сериозна проблем. Ти ако не познаваш стимулантите и видиш, че имаш примерно 300-400 мг кофеин, обаче вътре имаш и синефрин, обаче вътре имаш и други стимуланти на нервната система. Това нещо може да те побърка. Да. И отделно умората е различна. Ако ти цял ден стоиш на един компютър и вършиш много мисловна работа, 12 часа, ти накрая на деня ще си изморен, нали така? Да. Супер. Ако взема един човек, който цял ден е блъскал на един строеж, той също ще е изморен. Обаче, двамата им отиват на тренировка в вечерта. Ако това къде цял ден е стоял на компютъра, е изпил 5 кафета днеска, е ял 5 пъти и е спокоен, неговата умора е друга. На него му трябва съвсем друго нещо да му разясни, да му махне тая мъгла мозъчна, да го освежи, да го влезе в... Той няма нито нужда от повече въглехидрати, нито има нужда от повече кофеин, нито има нужда от повече стимуланти. Защото неговата нервна система вече е прегряла. Разбираш ли? И ако му дам бустер с такива стимуланти, значи той на 5-та минута вече е свършил курса и кортизола му ще бъде в небесата. Но той другия, който е блъскал цял ден, който не е ял достатъчно, който е изхабил 5000 калории на строежа и който едва стига в залата, нали, сеща, че му трябват съвсем други съставки. Ама човека, който е цял ден на компютъра, да кажем, никога не стъпва в залата, няма никакви спортни цели, въпреки всичко пие протеин на прах. Това въобще е смислено или са просто излишни калории? Ами зависи от протеина, зависи от цялостното му хранене. Ако той днеска се е хранил 3 пъти на ден с качествена храна, за кому този протеин на прах, но той за мен и за теб зависи, той за големите спортисти зависи. Аз лично, въпреки че пак ти казвам, занимавам с това нещо, произвеждам протеини, аз ако мога цял ден да ям твърда храна, аз няма да пия най-вероятно шейкове, или ако ще пия, ще го пия за удоволствие. Защото твърдата храна, истинската храна, приготвена вкъщи храна, от колко се може по-качествена прясна храна, то няма с какво да я замениш. Това е най-доброто. Най-доброто. Всичко останало е добавка, т.е. това се казва добавка. Ама има по телевизията, гледаме прахчета, които ти предлагат. Може да замениш цяло ядене, цяло хранене точно с този продукт. Вчера вечер гледах, през деня се питах, има ли още преди 10 години, пред 15 нещо в Германия, като бях, гледах нон-стоп по рекламите. Си чудих, има ли го въобще тази просотия още. Има, да. Вечерта гледах нещо футбол по телевизията, има го още. Има, да. И това функционира ли? Просто да ядеш някакви прахчета и това ти е храната? Виж, ти можеш да замениш, ако трябва да избираш, как да ти кажа, трябва да избереш да ядеш някакъв тотален боклук или нищо да не ядеш и да избереш, примерно, протеинов шейк, естествено, ще избереш протеиновия шейк. Той ще свърши по-добра работа. Но не можеш ти да рекламираш и да казваш, това нещо е по-добро. Това нещо заменя, това нещо може да спаси положението, но не е по-добро. Най-доброто нещо е истинска твърда храна, колкото са възможни по-прясна и колкото са възможно да бъде отгледана и да бъде типична за региона, в който ти си израснал и живееш. Това е най-доброто. Оттам нататък почват компромисите. То за мен е много важно биологическата усвоимост на всяка една храна. Значи, ако ядеш протеин от яйца, от месо, много по-качествено ще е, още се уча на български, значи се случва, от прах, например. Аз преди година бях говорил с един и той ми вика, аз толкова протеини, ми изброи някакви 7-8 протеина и по цял ден нещо различно пие. И нали, аз го питам, и от кога пиеш толкова протеини? От 4-5 месеца. И аз го питам, имаш ли и разстройство? Той вика, да. И аз го питам, от 4-5 месеца ли? Откъде знаеш? Откъде знаеш? Да. Това е просто, пак ти казвам, хората, добавките могат да са много ценен инструмент, пак казвам инструмент, а не основа. Но човек трябва да си построи, да знаеш, ти всеки един момент трябва да знаеш какво правиш и защо го правиш. Аз знам, примерно днеска обядвал съм твърда храна, но след обяд ще бъда в движение и ще си спия един протеинов шейк. С ясната мисъл, че ако мога да изям един омлет,
за мен е по-добрият вариант. Но е по-добре да изпия един протеинов шейк, отколкото да стоя гладен и отколкото да изям 2 вафли. Така че, но аз съм наясно с тази ситуация, в която се намирам. И знам, че това нещо, да, ще ми свърши работа, но знам, че има и по-добро. И ако съм си цял ден в офиса, ще направя сутринта първото хранене, второто, третото хранене и така. Но има пък хора, които примерно нямат добра усвоимост, има хора, които имат временни затруднения, има хора, които не могат да си доставят достатъчно белтъчини. Аз имам атлети, които са по 140-150 кг, нали, сериозни атлети, които те трябва да изяде половин бик тая седмица, за да може да докара белтъчините при него, нали, шейковите са задължителни. Така че много е важно на кой, какво и защо даваш, трябва да си много наясно с всичко това. Ако човек е информиран и ако прави осъзнат избор върху нещата, всичко е окей. Ама информацията ни е един много голям проблем, защото сега, например, влез в една фитнес зала. Винаги ти пробутват някакви неща, се рекламират някакви неща и в един момент трябва да си зададеш въпроса къде е границата между добавката и допинга. Ето тук вече отваряш още една много сериозна тема. Кутията на Пандора вече е отворена, да ти кажа честно, с допинга и с всичко останало. И то не допинга толкова при спортисти, колкото при нормалните хора. Ти ако знаеш, обърнеш внимание статистиката, каква е, просто ще се хване за главата. Плашеща, ама не само, че всеки иска да зоби, сега ако погледнеш тестостероновите терапии, те ни се продават почти като витамини. Ако говориш с някой, аз правя тестостеронова терапия, това е сякаш ти казва, аз съм си купила някакво витаминово хапче и това е. Окей ли е това да го сложим под един общ заметител? Добавки. Не, всяко едно нещо си има неговата роля и място. TRT-то за един човек може да върне в живота. За друг човек може да ти спре живота. Много е важно тук, ако говорим за добавките, там кой знае колко неща, нали, ако не направиш някаква колосална грешка, както казахме за калия и за други неща, кой знае колко много, нали, не можеш чак толкова много да си навредиш, ако си разумен. Макар че, нали, пак отваряме тема, че има някои неща, които могат сериозно. При тестостеронови терапия, растежния хормон, там вече нещата се задълбочават много. Защото има хора, които дали ще бъде някаква травма, дали ще бъде някакъв генетичен проблем, дали ще бъде вследствие на нещо, примерно мъж, който е на 40, на 50 години, има много ниски нива на тестостерон, високи на естроген. Този човек, той вече нито има либидото, нито има енергията, нито има тонуса, нито има мускулната плътност, нито има костната плътност. Той вече едва ли не той е половин мъж, когато нямаш тестостерон. И когато това не може да се обърне чрез, значи говорим хранене, тренировка, начин на живот, сън. Всичко това са много инструменти, които хората пропускат да ти кажат и направо да правят на TRT. Но да кажем, приемем факта, че даден човек до такава степен е разрушил системата, че връщане назад няма. Едно TRT може да го върне обратно в живота и да му даде тонус и енергия и желание и абсолютно всичко. Но да предлагаш TRT на 30 годишни мъже, това е вече, както каза един специалист, това вече е кастрация. Брутална кастрация. И то остави TRT, ти говорим за дози половин грам тестостерон на седмица, казва TRT плюс още 2 стероида. Какво TRT? Ти си зобиш? Това не е TRT. TRT, ако си на 50 плюс, тестостеронът е нисък, искаш да имаш енергия, искаш да тренираш, искаш да изглеждаш добре, искаш да имаш либидо, обаче нали, другите методики не работят. Окей, ама къде на 30? Хубава думичка каза разум. Ама сега пролет, всеки мисли за тялото, за плаж. Значи разума в този момент умира. Да започнем първо за какво правят мъжете. Мъжете, нали, много важно си нацепен, да си един як на слънчака и почват да зобят. И сега, без мерка, не почват малко с тестостерон, те веднага големите неща почват, защото има някой, нали, колкото повече зобиш, по-голем ще се напомпиш за бързо време. Какво е сега твоето мнение? Сега за 3-4 месеца да се напомпаш с химия, ама догоре, само да имаш едно такова тяло за лятото. Вижте, това нещо във всички аспекти на живота. По същия начин хората искат да станат бързо богати, искат да станат бързо известни, искат да станат бързо хубави, искат да бързо да си намерят подходящата половинка. Всеки иска нещо да се случи бързо. Във всеки един аспект на живота е така, в формата по същия начин. Искаш резултатите веднага. И затова се злоупотребява. Но истината е, че ти ако искаш да си в добра форма, това нещо
иска много време, както и другите неща, както и в бизнеса, успеха в бизнеса. Трябва да знаеш много неща, за да се случат. И точно за това се получава, че някои хора, да, може да зобят, може да взимат малки дози, да постигат феноменални резултати. Аз познавам много хора, които тренират цял живот, да, преди лято взимат някакви минимални дози, ефектът е по 5. И хора, които се назоват като животни преди лятото, да, напълваш с една вода, стоиш като гърмел. И за какво ти е това нещо? Защо? Каква ти е целта? Да впечатлиш някой. Ти ако опреш до там да впечатляваш някой с мускули, ти си свършил курса. Кой спечели? Коя жена ще впечатлиш с мускули? Не само защото, нали, в един момент инструмента вече не работи. Той не работи, но да. Става просто то дори и това не впечатлява. Няма човек, който да се впечатли от това, че някой е як. Аз съм бил в много добра физическа форма, защото такъв ми е бил, нали, в началото бизнеса, състезавал съм се известно време. Това никога не ми е носил някакъв позитив, даже негатив по-скоро, когато съм бил много релефен и много изцепен и така нататък. Никога не ми е носил това някакви позитиви в нито една сфера. Аз на 28 бях много в моята пауърлифтинг фаза и на 1,73 м бях ударил 90 кила. И наистина бях квадратен. Това номер едно изглежда смешно, ама ти нали все повече искаш да... И това беше натурално тогава, защото ме е страх от стероиди подобно. Ама след това, като започнах бойните спортове, идва един 60 кила, 16 годишен и те завържи за възел, виждаш колко ти струват тези мускули. Да, така е. Тук и при бойните спортове на времето, аз работя с доста състезатели, между другото, от бойни спортове, и в кьокушин, и в бразилско джиу-джитсу, и в кикбокс имам състезатели, и мъже, и жени. И преди години наистина много така се подценяваше силовата подготовка, храненето и добавките. Се казваше, там, тук всичко е техника. Обаче сега в момента дойде момента, в който нещата станаха и техника, и сила, и издръжливост, но в никакъв случай стероиди. Толкова хора съм видял в бойни спортове, които са сипали кариерите с стероиди, защото тук не говорим само за тестостерона като нещо, което ти дава време на сила. При бойните спортове, ти се занимаваш с бойни спортове, знаеш, психологическата страна на нещата е много важна. И аз съм имал състезатели, примерно по бразилско джиу-джитсу, които взимат стероиди и почват да доминират зверски, сила, енергия, агресия, всичко. Обаче в някакъв момент трябва да го спреш този стероид. И когато го спреш този стероид, отивайки да се бориш с някой, който ти си го вързал на възел и виждаш, че почва да се опъва, почва вече да ти взима точки, започва дори да наделява, защото ти вече тестостеронът ти е паднал, естрогенът се е вдигнал, нямаш тая експлозивност, нямаш тая сила, нямаш тая агресия, то почва да ти влияе на мозъка. И това е проблем. Докато във фитнеса, окей, назобил си се за лятото, наблъскал се с 200 кила си правил лежанка и клек и тяга, но после параш на 150, 120, не е голяма драма. Психически, да, по-малко дигаш, да, малко по-мек си, сложиш фанелата, това не ти влияе толкова много. Да, до известна степен, нали, влияе, но в бойните спортове, когато си мачкал и си доминирал в една зала и тия същи хора след един месец се качват на главата, това нещо там мачка много и ти какво правиш, почваш да взимаш втори, трети път и влезеш вече в този магиосен цикъл. Затова в бойните спортове стероидите не са определящ фактор. Определящ фактор е тренировката също, силата не е за подценяване, защото нали, и това сме го работили, правилната методика извън техниката за дадения боен спорт, когато се съчетае с правилна методика за издръжливост, сила да си подобриш слабите страни, нали, и като вкараш определените добавки и хранене, да, има ефект. Но в никакъв случай стероидите няма да ти обърнат играта. На мен каквото най-много ме плаши, отиди в някаква фитнес заличка и виж момченца на 16-17 години, не са си развили далеч още пълния потенциал. Говоря за тремболон на ацетат. Значи, тремболон си е 500 към 500, 5 пъти по-андрогенно от тестостерона, както искаш, така го разбереш. Да, и... Тестостерон по 5. 16 години има рамо както аз глава, ама има и такива пъпки на гърба. Какво казваш за млади момчета, които наистина, защото се е някакъв батко идва и ти го продава? Какво казваш на тези момчета, които обмислят да започнат нещо подобно точно на тази възраст? Аз не само в фитнеса и в професионалния спорт, сега ще кажа за фитнес, много пъти идват и при мен момчета и така дори бащи са идвали, са казали, дай тук нещо по-малко, решил е нали, да взима нещо, поне нещо нали, да е под контрол, то няма контрол. Виж, тялото ти до 21 години се развива, всички системи. В момента, в който, това е много хубаво децата, хората, които са под 21 години, да слушат много внимателно това нещо, което ще кажа, защото това нещо е много важно. В момента, в който вкараш андрогени в тялото си, ти даваш сигнал на тялото, на мозъка, на ендокринната система, че този процес вече е приключил. И ти затваряш този процес. И ти на 16
казваш на тялото стоп, спирай да се развиваш, всичко е окей, ние вече сме се развили, ние вече сме на 21. И ти губиш 5 години от това ти да си развиеш собствения потенциал на ендокринната система, на половата система, дори на мускулатурата, защото организмът до 21 години той е на допинг. Ние до 21 години сме на естествен допинг, тестостерон и растежен хормон на макс. Тоест ти нямаш никаква, абсолютно никаква нужда мъж до 21 години да докосва стероид. Никаква нужда, никаква, защото ти си на естествен допинг. В момента, в който вкараш андрогени, ти кажеш на системата, всичко приключи, ти вече излизаш от пубертета, всичко окей, 5 години. И имам един много добър приятел, професионален... Извиняй само, че те прекъсвам. Значи това винаги ще си останеш чисто хормонно момченце и никога няма да станеш мъж. Никога няма да се развиеш потенциала. Никога. Нито на размери на тестите, нито размер на половите органи, нито развитие на мускулатурата. Никога. Ти си спираш растежа на 16, на половата ендокринната система. Както искаш, така го разбере. Това е положението. И те се осъкатяват на 16. И имам един друг приятел, много близък, професионален атлет, щангист, който каза така, аз на времето европейски, световни, балкански, все бях втори, трети, нали, не мога да стана шампион. И това очевидно не е Карл, защото той не първи. Да. Той вече е голям, той е над 50 годишен човек и каза така, аз исках много да взема нещо. Треньора, нали, молех се на треньора, той каза, ти искаш да станеш добър щангист. Тогава искам. Тогава и ви каза, аз искам да стана шампион, аз съм млад, искам да се покажа, втори съм, трети съм, четвърти, никога не можах да стана шампион. Така, искаш да станеш щангист. Никакви стероиди. И така. Вика, станах на 21. И тогава каза, ай сега вече можеш, малко тестостерон. Дараха малко тестостерон, смазах ги. Всички останали, които бяха взимали по нещо, в момента, в който нали, влязаха при мъжете и отиха състезат, те не можаха да мръднат толкова. Аз подобрих всичките показатели и излетях. Обаче вече аз с толкова години тренираш мозъка, ендокринната система, тия нервно-мозъчните връзки, които си създал, навика, рутината, постоянно се бориш, ти си вече на ръба. И в момента, в който вкараш малко, наистина вече, когато си на ръба, организмът е взел всичко, се изтриваш на весата. Тогава вече това нещо има някаква логика, има някакво оправдание. С много малки дози ти правиш огромен скок. Но това е когато си професионалист, когато това нещо ти зависи кариерата, живота и така нататък. Нали? Тогава можеш да го оправдаеш до някаква степен. Но затова ти казвам, че чисто биологически как работи организма на мъжа. Много ти благодаря за това. При нашите партньори от BookSpace BG можете с промокод Константин10 да получите 10% отстъпка на целия избор от заглавия, включително моята книга. Да се върнем към перфектното тяло за плаж. Нали, мъжете си зобят. Сега има една доста опасна мода при жените и те си вкарват някакви пептиди за отслабване. Сега, ако погледнем, това са лекарства срещу диабет. Ама това взимат здрави хора, които нямат диабет. Сега малко грубо да го кажа, ти ако нямаш рак, ти няма да направиш химиотерапия, даже и с тези лекарства да отслабнеш. Колко е опасен този тренд в момента? Защото нали, всички викат само пептиди, това е новото чудо. Много опасен тренда. Много опасен, аз имам много големи интереси към пептидите, наистина. И те могат да променят много играта в добра насока и пак казвам, могат да спасят животи. Обаче правят нещата много лесни и много опасни. Веднага така има хора, които са по някаква причина, лош начин на живот, стрес и така нататък. Има много причини, които са докарали диабет тип 2. Това са 30 милиона американци и 9 милиона германци, примерно. Значи, германците от 4 милиона станаха 9 милиона с диабет тип 2 или преддиабетно някакво състояние. Американците са 30 милиона. Това означава, че това са 30 милиона хора, които скоро ще станат болни, ще точат системата за да ги лекува. Това са хора, които не са работоспособни, защото ти с тия постоянно качване, сваляне на кръвната захар, ти си постоянно си мениш настроение, ти нямаш необходимия фокус, не си достатъчно работоспособен. Това са мъже с ниско либидо и така нататък. За тях тези GLP-1 нали, модулатори, дали ще бъдат от първо, второ, трето или четвърто поколение, няма значение, могат да ги върнат обратно в нормалния живот. Да, могат, тези това са създадени. Обаче, какво се случва? Тези хора, и не само тези, а и други хора, които просто са дебели, защото в Америка вече това нещо е позволено реално, примерно Монджарото или Терзапатида, те вече са позволени да се използват и не само за хора, които са болни от диабет, а и за хора, които са на нормено тегло.
И да, това нещо може да ти помогне да си промениш навиците. Обаче забележи пак откъде тръгваме. Ти си създал много лоши навици. Едеш гадна храна, много голямо наднормено тегло, нямаш никакво движение, става 150 кг. Много е трудно да обърнеш играта. И когато вземеш примерно такъв пептид, той ще намали желанието за хранене, ще подобри малко инсулиновата чувствителност. Ако почнеш да вкарваш усилия, да тренираш, това нещо ще накара да ядеш по-малки порции, да ядеш чисто. Чисто това може да ти помогне да преминеш да си осъзнаеш грешката, да преминеш в правилната страна на нещата, да отслабнеш и вече да си следваш хубавия хранителен план. Това е перфектната идея за тези неща, които работи. Реалността, знаеш каква е? Много ми хареса, че каза перфектната идея. Това много ми звучи на утопия, значи не работи така. Това е създадено за тази цел. Да. И аз казвам, аз съм не 2 ръце, 4 ръце съм за това нещо. Защото съм виждал хора, които си променят живота много. Хора, които са изтървали по една и друга причина, но са осъзнали, че имат вече диабет, че не могат да се контролират, че нямат желанието да влезат в залата, защото ги е срам, защото виждат, че вече не са толкова работоспособни, защото виждат много неща и искат да променят играта. Обаче вече е много трудно, стая развалена чувствителност. С всичко това пептида може да ти помогне. Обаче, какво се случва на практика? По-голямата част. Това са 10% използват пептида по правилен начин. Какво се случва? Аз съм на нормално тегло, обичам да ям, слагам си пептида, отслабвам и продължавам да ям. В момента, в който примерно от 140 кг съм станал 100, супер, или продължавам нон-стоп пептида, или спирам, пак ставам 140 кг, а че аз знам, че ще отслабна с пептида. Пробуваме на химията, както на тестостерона. Точно така. Това е едната част. Втората част са жени, които имат да свали 2-3 кг, вместо да отиде на фитнес, вместо да вземе добавка, да кажем, тя взима пептид, който сваля апетита и да кажем, сваля си необходимите килограми, след което пак нездравословен начин на живот, после пак пептид влез в един омагосен кръг. И какво се получава в крайна сметка? Първото, никой не ти обяснява, че това не е чудо и че това нещо носи последствия. Пептида, като ти намали храната, това, че отслабваш, не означава, че отслабваш здравословно. Ти губиш, ако не се храниш достатъчно белтъчини, започваш да губиш мускулна маса, което ти започваш да остаряваш. Значи една жена, която дава луди пари за козметика, маски и не знам си какво, губи мускулна маса, което е най-добрият антиейджинг и е безплатен. И ти даваш пари за да остарееш и после да го компенсираш това нещо. Тук бързо нещо да ти кажа. Аз преди една седмица бях говорил с една жена, която е собственик на една фитнес зала в София и тя точно това ми каза. Защото всеки знае какво е един Оземпик фейс. В този момент, като почнеш с пептидите, защото първият показател колко здравословен начин на живота е лицето ти. Кожата. Да, кожата, ама лицето първото, защото тук веднага се вижда. Не спи една седмица, яш боклуци, ще имаш пъпки и ще изглеждаш като дядо си. Абсолютно. Ако спиш, храниш се добре и изглеждаш свежарка. Първото, което се случва, лицето почва да виси. Окей, ама тя вика, жените при мене, те почват да изглеждат като... Тя използваше думата булдози, като кучето, защото всичко почва да висне. Тя вика, жените, които използват, веднага ги виждам, защото ако правим кондиционни и те правят бърпита, то се клати цялата кожа, сякаш едно куче се тръска в момента. И вика, момичета, които 3-4 години тренират, те имат едно дупе и изведнъж са плоски отзад. Това сега, като всичко почва да виси, това не е само загуба на мазнина. Тук това не ни ли казва, че и тъканите ги губим? Само, че те не го осъзнават. И в момента дори и костната плътност губим, но в момента производителите на пептиди осъзнаха тая огромна грешка и в момента се опитват да я компенсират с инхибитори на миостатина, които да запазят мускулната маса, което влизаш в един порочен кръг. Знаеш ли, имаш 30 милиона потребителя в Америка, които взимат пептиди, които, да кажем, са между 400 и 900 долара на месец. В Китай този пептид струва около 5 долара. Искам да направиш математиката. 30 милиона човека всеки месец с марш няколко хиляди пъти. За какъв бизнес става въпрос? Добре, и на този човек, значи ти му продаваш един път junk food, той продължава да консумира повече и повече junk food, взима пептиди, продаваш му пептидите в огромни наценки, които плаща до голяма степен здравната каса. След което той почва да губи мускулна маса и почва да му продаваш други пептиди, с които да си държи мускулната маса. Тоест имаш една невероятна 30 милиона касичка. Да, не всички ще си го позволят. Обаче от тия 10 милиона си го позволят всеки месец. Само в Америка. Сметни го в целия свят.
Защо го промотират всички това? Може ли да си отговориш на въпроса? За мен е очевидно. Ама имаме ли въобще данни какво случва с тялото след 5 или 10 години? Сега, ако се наблъскаме с тези пептиди. Защото едното е добре. Има някои неща, които FDA в Америка ги позволява, ама статистиката казва, че 60-80% на лекарствата ги връщат или да им сложат нов етикет, че са за нещо друго, или трябва да ги обработат. Да ти дам един пример. Имаше едно лекарство за един антидепресант. Само изпробвани на хора над 30 години. Супер беше. Дадоха го на тинейджери и изведнъж всички тинейджери искаха се самоубият от него. Защото хормоналната биохимия в мозъка е съвсем друга. И сега не е изпробвано, въпреки всичко пуснато на пазара. Как е сега с пептидите? Ние знаем ли какво след 10 години ще случи с нашето тяло? След изпробване или просто сега на късмет го правим? Ами има и такива, има и пептиди, които имат доста дълъг... Те пептидите не са от вчера, от днес, те са от много години. Да кажем, преди Оземпика имаше Саксенда, нали, после Оземпик, след това нали, Монджаро, така, търговското наименование Монджаро, сега се очаква Рита Тортида да вземе също официално разрешение. Те минават много голяма, доста изследвания, но, пак казвам, това са при хора, диабетици, при хора, които са на нормено тегло и така. Там има логика, защото цената, която плащаш като страничен ефект от пептида, който се знае, е много по-малка, съотносна с цената, която ще платиш с болестите, които ще ти доведе над норменото тегло и това, че ти си супер неработоспособен и неефективен. Цената се заслужава, но цената при здрав човек вече не се заслужава. Отделно, че има много пептиди, които с времето ще се покажат и лошата им страна. Примерно, ако говорим за стероиди, да, ние в момента имаме много поколения взимащи стероиди още от Втората световна война. И ние знаем много добре плюсовите и минуси. Няма какво да не изненада един тестостерон. Той няма какво да не знае. Знаем плюсовете, знаем минусите. Защото те са минали много поколения. Докато с пептидите не е точно така. И те първа, защото те в момента бълват страшно много пептиди. Защото чрез тях ти можеш да манипулираш много процеси в организма. Много процеси. Това е от една страна много хубаво и това може да разреши много проблеми. Ето даваме ти пример с GRP-тата. Това са, които релизват растежния хормон. Има много деца, които хипофизата им произвежда растежен хормон. Обаче поради една или друга причина хипофизата не го пуска в обращение. Дали ще бъде стрес, дали ще бъде някаква среда. Има причини. Да, това е GRP, като го инжектират, той кара хипофизата нали, да отпусне този растежен хормон в тялото. Това за едно дете е уникално и е много полезно и е много важно. Обаче здрави мъже, като мен и теб, започват да се слагат GRP-та. Какво се получава? Пролактина им отива в небесата. Започват да им пада тестостерона, да им пада либидото, да им стават гърдите като женски. И така. Ето едно нещо, един пептид, който може да спаси живота на дете и да го направи да живее абсолютно пълноценно. И един мъж, който може да го направи импотентен. Ама сега правилно те разбрах, че много от минусите не знаем просто. Не знаем на къде върви. Окей, сега не е ли парадокс, ако отидем няколко години назад? COVID, ваксините. Хората плащаха пари да получат този жълт талон, да не си бият ваксините. Все пак не е изпробвано, не знаем какво слагаме. А сега се избиват и не знаят какво се инжектират, просто защото им обещава бързо някакви кила да отслабнат. Да, и не само кила, тези пептиди се слагат за всевъзможни неща. Пак казвам, много, много е важно какво искаш да постигнеш и всяко нещо струва друго нещо. Аз съм го казвал много пъти и за TRT, и за HR, нали, цялата хормонална терапия и всичко останало. Ти плащаш цената за това нещо. И да, ако ти си готов и си осъзнат, първо, искам да бъда по-фокусиран, искам да бъда по-енергичен, искам това, и съм съгласен да си платя цената за това нещо, защото за мен е по-важно в момента да съм суперхюмен, да работя супер много, да уча супер много, да мисля супер добре, да изглеждам много добре. И за мен това е много важно и аз съм готов да си платя цената. Нали, тогава си окей, но ти знаеш каква е цената, но ти взимаш избора. Има друг човек, който казва, аз искам нали, по-бавно, нали, да нямам толкова добро тяло, да нямам толкова бърз мозък, да ще спа малко повече, да, няма да мога да работя 7 дни по 16 часа, но ще мога да работя 3 дни по 6 часа. Обаче за мен това е окей, аз не искам да платя тая цена. И това е много важно. Човек да взима ясно решението за нещата. Да, пептидите могат да ти дадат плюсове, но трябва да си платиш цената за тия плюсове. И ти дали си готов и дали ти знаеш за тая цена.
Това е въпроса. И много хора даже не знаят, защото... 90% не знаят. Почти никой не взима официалните продукти. Да. Нещо се вкарва в България в момента под име химикали за изследователни цели. Точно така. Това са пептидите. Не са лекарства, ми това са химикали за изследователни цели. Това не ти казва, че е нещо готово, вече трябва да го взимаш. Ние въобще знаем ли, че това, каквото е вътре, дали наистина е каквото пише на флакона? Колко вероятно е да си вкараме просто един плацебо или просто някаква отрова, защото не знаем наистина какво е. Те не са и винаги от Китай. Вече чувам, че в 2-3 мази в Люлин се правят. Да, значи ти много лесно можеш да... Това е хубавото при пептидите. Ще са много са лесни за изследване. Защото ти винаги можеш да видиш в един пептид. Когато знаеш какво търсиш, винаги можеш да го намериш. Дори в България има лаборатории, в Полша, които за смешни пари могат да ти кажат какво има вътре. Така че това, и пептидите са много ефтини като суровина. В смисъл, като суровина, не говорим за крайен продукт, като суровина са много ефтини. И много рядко, в момента дори в чужбина, дори в България, някой лъжи с пептида вътре, защото той е ефтин като суровина да го вложиш. Проблема е в това дали ефекти, които постига в организма, нали ги познаваме до голяма степен. Тук по-скоро това е въпрос, защото самата суровина е ефтина и дали ще сложиш там 20 мг или нещо, не е кой знае, защото просто е химичен продукт, не е прямо както е протеина, където доиш кравите, обезпаразитяваш, плащаш мета и има хиляди неща, които правят продукта много скъп. Тук е един прах, който се произвежда в една лаборатория, който пристига и ти нямаш интерес да не работиш, защото ти ще загубиш клиенти. Тоест те слагат каквото трябва да слагат, но проблема е в ефекта. Сега един морален въпрос. В момента много нашумяло по TikTok, Instagram, инфлуенсъри, които до вчера ти рекламират хазарта, днеска да ти продават пептиди. Окей, един такъв е инфлуенсър, колко може да ти каже за рисковете, колко ще ти каже правилната доза, той няма ли да ти каже, колкото повече взимаш, по-добре, нали, защото повече ще ти продаде. Също ще ти обясни ли сега, ако обичаш да си пиеш алкохол, какво ще случи с своя панкреас? Колко вероятно са тези неща? Много малко и това е всъщност един от проблемите, че самите хора трябва да станат малко по-осъзнати в избора си. Както говорихме за добавките, тук по същия начин това са пептиди, добавки на стероиди, както се казва. Тоест ти трябва, независимо какво взимаш, дори отидеш на една процедура при един козметик, ти трябва да си наясно дали тая работа, това нещо, което отиваш, ще си го направиш, дали ще донесе, какъв ефект ще донесе и какви са негативите. Ти трябва да си много наясно като човек, щом тръгваш да я правиш тази стъпка, не можеш да се доверяваш сляпо на някой, защото ти го казва това нещо. Първо ти трябва много внимателно да се информираш за самия продукт, какво искаш да постигнеш, дали искаш да го постигнеш. И пак казвам, хората правят една огромна грешка. Не си правят първите стъпки. Отиват на последната, на пептида. И ако ние сега с теб започнем да си говорим за храна, за тренировки и за нещо, хората ще загубят интерес. Те да кажат, аз това го знам. Те идват и при мен и казват, аз това го знам. Окей, ама ти какъв пептид ще си слагаш, като ти не си научил А, Б и В, искаш да правиш сложни изречения. Няма как да стане. Там е проблема. Пептидите, пак казвам, те могат да ти свършат страхотна работа, когато си построил всичко и наистина имаш нужда осъзната от тях и ги взимаш правилно и така и си поемаш рисковете. Проблемът е, че хората не правят абсолютно нищо, каквото трябва да правят. Виждат някой инфлуенсър, който им продава нещо, купуват го, слагат си го и по 99% ефекта е негативен. Да, може временно да имаш някакъв ефект, да отслабнеш или да се вдигне либидото или за каквото го взимаш, но ти пак ще се върнеш в точка А, че може и по-зле, защото ти пак не си свършил основните неща. Ти не можеш да се бориш срещу биологията и физиологията. Това са А и Б. Те са били така преди 300 милиона години и в момента са по същия начин. Сега за втората ми книга работя с една университетска клиника в Германия, защото съм добър приятел с един лекар и баща му е професор ендокринолог. И сега с него говорих точно за пептиди, защото много ми стана интересно, защото много нашумяло, очевидно. И той ми казва, че в Германия те искат десетки показатели в кръвното ти изследвания, преди да ти препишат този препарат. И даже тогава не е сигурно, че ти го препишат, често и го отказват. Добре, един лекар, като ти разгледа всичко, още ти казва тук са рисковете или по-добре не го прави или на свой риск,
Защо така се случват нещата, а инфлуенсърът е готов само да си платиш, всичко ще ти прати веднага по иконта? Ето винаги е така. В смисъл, хората търсят. Проблема е, пак ти казвам, проблема е в самите хора, които търсят бързи резултати. Бързи резултати търсят да забогатеят бързо, затова има на всяка врата казино, затова има навсякъде билбордове за казино, защото искат да забогатеят бързо. Затова се продават пептиди и вярват, защото искат да постигнат резултата бързо. Затова влизат в такива платформи за запознанства и така нататък, защото не искат да инвестират време, не искат да инвестират усилия, а искат бързия секс или каквото и да е бързо. Самите хора се научиха по този начин. И това отваря вратата за всички останали да влезат. Ако хората са наясно с ситуацията, във всяко едно отношение, не само в спорта, и в живота, и в отношенията, и в бизнеса, и в работата, дори да не е бизнес. Ако всичко е построено, никога няма да се отвори вратата за такъв тип инфлуенсъри, без значение дали е за пептиди, за порнография или за хазарт. Те вратата се отварят вътре. Чисто правно, ама виж сега, ние ако почнем чисто теоретично да продаваме сега стероиди, тестостерон, това има наказателни последствия за нас. Абсолютно, да. Чисто от законодателство ще дойдеш да ни ударят по пръстите. Как е възможно тези инфлуенсъри и те нямат нито един ден някакво медицинско образование? Те въобще нищо не знаят за цялото, само ще стоят, пептиди, супер, купувай. Как е възможно те така свободно да ти продават нещо, което толкова ти влияе на хормоните? Не знаете ли, имаш здравето въобще да го понесеш? Това не е ли брутална форма на безотговорност? Абсолютно, но пак ти казвам, това е, много хора го правят това нещо, защото просто не е регулиран пазар. Ти сам каза, това са пептиди за изследователска цел. Дори при няколко дни в Америка разрешиха, ще бяха забранени. Значи има някои пептиди, които са разрешени, има някои пептиди, които бяха забранени. И един огромен списък от пептиди в момента в Америка се разреши и реално в момента те ще станат по някаква форма. Дали ще са лекарства, дали ще са добавки. Така че, примерно, ти можеш да влезеш в популярни американски сайтове, можеш да вземеш BPC, TB на таблетки. Вече има много пептиди, които се продават като добавки. Ти нещо много интересно каза, че регулацията. Сега като говорим за пептиди, това много ми напомня тогава как беше пазара на криптовалутите. Защото в началото нямаше регулация, нямаше правила. И това отвори вратата за хора, които търсят просто лесни пари и въобще не ги интересува, нали, какво се случва с хората. Нали, сега с моето минало след това обяснява, че нямаш сестра. Но има разлика. В криптото бяха последствията чисто финансови и щетите монетарни. Сега говорим за здраве. Тук може да си сериозно сбъркаш, нали, организма, метаболизма и може да си навредиш на целия живот. Не мислиш ли, че пазара в момента един от най-големите му проблеми е, че много по-бързо се развива и расте, отколкото контрола върху него? Винаги е така във всяко едно нещо, пептидите включително. Много често нещо трябва да се случи, за да може да има ответна реакция, за да може да влезе регулация. Защото когато едно нещо е неясно, ти не можеш да го регулираш. Нали, той в повече нещата, той с допинга е така. Той винаги допинг комисията вкарва нещата в допинга, след като те вече са употребявани 1-2 години. Ти не можеш да забраниш нещо, което, нали, не го знаеш. Също в момента и с пептидите. Да, има някои, както казах, те са забранени. Първо в Америка имаш пептиди, които са забранени, са включени. Те са забранени за продажба, за реклама и за всичко. И ти носиш отговорност. Но има пептиди, които не са забранени. В Европейския съюз в момента са на кантар нещата. Ние винаги сме малко по-назад с Америка, но това нещо се регулира. Няма как да не се регулира. Първо, големите играчи искат да го регулират, защото искат лъвския пай да остане в тях. Задължително това, което работи, което е реално и което може да се изкарат пари, те ще го фанат големите компании. Това, което не работи, което, примерно както е тремболона в стероидите, ти не можеш да си купиш тремболон. Едно време не можеш да си купиш параболан като препарат. В момента няма откъде да си купиш. Просто защото големите компании нямат интерес към тремболона и съответно се продава само на черния пазар, защото няма ефект. Примерно, ето нандролон, анавар, нали, те се използват и в медицината, тестостерон и големите компании са ги обсебили. И там вече има регулации и наистина ще напляскат по ръцете, ако почнеш да ги продаваш. Защо? Защото вече големите компании имат интерес. Това ще се случи с пептидите. Няма как. Чисто сега в момента, пример, аз отида при един инфлуенсър и си купя някакви пептиди. И изведнъж развивам някакви брутални странични ефекти, навреждам си на някакъв орган.
няма никакъв законен механизъм, по който този инфлуенсър накрая ще го дръпнат си понесе отговорността. Просто за мен си в момента лош късмет. Да, защото инфлуенсърът ти казва, това са пептиди за ресърч. Ти може да си инженер, химик, искаш да ги ресърчваш. И той реално не ти продава нещо незаконно. Но това нещо ще се регулира рано или късно. Няма как. Аз ти казах, и закона ще го регулира, и големите компании ще се включат. Така че това в момента е някакъв междинен период, особено в Европа. Нали, в Америка вече нещата са малко Там първите пептидни инфлуенсъри вече ги вкарват в затвора. Ами да, то ти първа ще стане, защото пак ти казвам, големите компании имат огромен интерес от това нещо. И който легализира и който държи правата, нали, той съответно започва да гони други. Така че това нещо въпрос дори на месеци да се регулира. Няма да е все така. Окей, това е интересно, но като погледнем сега голямата картинка, дали са пептидите, инфлуенсърите, цялата индустрия на добавки и реклама, всички работят по един същ начин да ти вкарат комплекси в главата като нормален потребител. И след това да ти продадат естетика на всяка цена. Не сме ли забравили да гоним здравето и сме го заменили с един болнав стремеж просто към перфектната инстаграм снимка? Да, то това е един от основните проблеми. Ние като цяло много неща, които са важни, ги пренебрегваме за инстаграм снимките. Аз ти казах преди малко, също е в отношенията. Хората вече пренебрегват отношенията, реалните отношения, само заради въпросните снимки, се отклонят и вниманието от ценностите, семейните ценности и всичко останало, гледайки настрани, въобще нямайки си идея за какво става въпрос. По същия начин и с добавките със здравето. Да, основната ценност, както казах в отношенията с семейството, така във всичко това, което правим ние, е здравето и това да си максимално дълго време работоспособен. Това е при професионални спортисти. Аз спортисти, които работят, това казваме. За нас на първо място е ти да си здрав. Защо? Защото ти, ако не ти функционира правилно организма и системите, ние няма какво да надграждаме. И за един нормален човек по същия начин, толкова е здрав, той ще бъде и по-работоспособен, той ще бъде и по-фокусиран, той ще изглежда по-добре и ще бъде по-умен и ще може да постига много добри резултати. Тоест, винаги много е важно здравето, то е фундамента. Но хората го приначават и търсят нещо повече, преди да са направили фундамента. Ама сега имам един въпрос към тебе. Това чист мързел ли е в момента, че търсим просто бързото хапче, а не навиците? Или проблема започва вече в училище, образование, родители, всичко, защото погледни ни в Щатите, ни в Европейски съюз, ни при нас в България, ти обясняват какво е храна, какво случва в тялото ти, да ти създадат някакви навици. Това го няма. И ако погледнеш, спорт имаш 2 часа на седмица в училище. Това е всичко. Нали тези навици на децата вече се правят? Това оттам ли идва всичкото или си е чист мързел? Ами виж сега, то мързела по някакъв начин е и двигател на прогреса, но тук нещата са много комплексни. Когато аз бях дете, мен никой не ме е научил, че трябва да спортуваме, че спорта е здраве. Никой не ме е научил на това нещо, обаче аз ставах сутринта и първото нещо, което си мислех е да изляза с топката, с колелото, с фунийките. Такъв ни беше начин на живот. Така сме израснали. В училище гониш се, бягаш, нямахме търпение да свърши училище, за да може още един час да играем малко футбол. Тогава това беше нещо, което ни даваше забавлението, емоцията, всичко останало. Това не е емоцията. Аз да събера с приятелите от блок, аз съм с блок с 13 входа, да направим турнир, да играем вход срещу вход, това ти дава адреналина и това ти дава всичко останало. Сега в момента децата търсят адреналина с телефона, с TikTok, с Инстаграма, с кой ме е лайкнал снимката и така нататък. Но просто тогава, да, ти искаш, когато играеш в футбол, искаш да си най-добре, искаш, нали, ако може някой момичета от блока, нали, да те гледат да вкараш гол, нали, това пак ти помага, но по различен начин. Сега в момента, нали, искаш да ти лайкнат снимката и да, естествено, че едното е много по-добро от другото. За храната по същия начин. Тогава никой не ме е учил как да се храня правилно. Доста по-късно осъзнах тези навици, защото също никой тогава не научи. Просто късмета беше, че храната беше по-чиста и по-читава и нямаше толкова много бокуци. Тогава никой не научил. Сега в момента парадоксът е, че има толкова много информация, толкова много знания, толкова много възможности да се храниш по-чисто и да спортуваш. И е грях, че хората не ги използват по правилния начин, а ги използват пак с презумцията да се покажат. Не отиват на тренировка, за да са добре, да се чувстват добре,
аз да изглежда добре, да си направят много хубава снимка в Инстаграм. Но лошото е, че всичко това нещо е приплетено по някакъв начин и за бизнеса, и за всичко, ето примерно, когато аз се старая да давам пример, да давам различни съвети с това и млади, и по-стари, не само децата. Аз имам една програма в Бургас, няколко години участвам, спорт за всяко бургаско дете. Ние се бяхме събрали няколко човека, които направихме тази инициатива, предложихме я на кмета и ходихме във всяко едно училище да тренираме с децата. Водим различни хора вътре да тренират и виждам, че децата се запалват по това нещо. Говорим им за хранене, но това нещо трябва да се превърне в система, но не система, която да точи пари, а система, която да дава наистина стойност. И тогава нещата ще започнат да се получават. Не знам доколко е възможно това нещо, доколко е утопия, но ако ние това нещо не го направим като общество, много надолу вървим. Ама мисля, че всеки от нас има тази отговорност да е този пример за децата си. Защото моите деца, ако ме виждат сега си бия някакви инжекции, те това ще мислят, така просто става. А те ме виждат да тренирам всеки ден. Значи, ако малкият ми син вижда всеки ден, тати тренира, той така разказва и на хората, тати тренира. Той няма да тръгне да разказва, тати си слага инжекции в дупето. Ама така го възпитавам. Той от малък вижда, че тези неща трябва да се случват. И мисля, че това е нещо много важно ние да показваме на децата, защото не е само отговорността, както аз преди малко казах, в училище не ги учат. Да, училище, образователната система има отговорност, ама първата, главната отговорност винаги е наша и тогава и в спортните клубове, училищата. Абсолютно. Вижте, това е във всяка една сфера, не само в спорта. Ти като родител, аз също съм родител, и ние даваме пример не с това какво казваме, а с това какво правим, но то пак е много комплексно. Не само и спорт, хранене, държане в обществото, амбиции, работа. Това са много важни неща. Да, моята дъщеря отиде в залата на 4 години. Аз закарах в залата по карате на 4 години. И вече на 15-11 години тренира в залата по карате. И за мен това е едно от най-големите постижения, че успя да се запали по спорта, по тренировките. Това е много важно. Тя вижда мен сега, като излиза вече, тя е в тинейджърска фаза, излиза с момчета, обръщаме, той не тренира или много съм слави краката. Не е мой. Как може да ни тренира? Момче да ни тренира? За нея вече, когато тя е била цял живот с мен и с хората покрай мен, които всички са спортисти, и за нея вече мозъка и не го побират, че едно момче ни тренира. Така че децата, това, което си говорим, това ние, което им даваме и като информация, и като пример, и това, което виждат, те всъщност така порастват, но и обществото също си дава неговия принос, това, което те гледат, което те консумират извън семейството. Приятели, ако видеото ви е харесало, абонирайте се, оставете един палец нагоре и споделяйте видеото. Напишете в коментарите, вие ползвате ли добавки, ако да, какви? И натиснете хайп бутона, за да помогнете на видеото да се изкачи в алгоритъма. Обичам ви! Ти си треньор за над 20 години вече в индустрията, диетолог. Сега, какво се случва, ако играем играта старата школа и живеем по режим? Лягаме по едно и също време, спим 7-8 часа, храниме се горе-долу здравословно и редовно се движим. Така, това в момента ние му викаме някакъв longevity lifestyle, а това е нормалният живот. Знаеш, това е най-фрапиращото, защото на времето, аз давам пример, примерно с баща ми. Той никога не е бил дебел, никога не се е ограничавал кой знае колко много. Обаче този човек има много голямо движение, той продължава да го има това движение. Защото преди не е както сега спираш пред голямата верига и си пазаруваш плодове, зеленчуци, картофи, дрехи, всичко може да си купиш от една верига. Преди за яйца отиваш на едния край, за щипки отиваш на другия край, за картофи отиваш на другия край на града, в място, където работиш, сградата, която работиш, знаеш, ние големи сгради, асансьор, къде има, къде няма, ти си постоянно пеш. Когато ти трябва да видиш някой колежка от счетоводството, отиваш 5 етажа нагоре, ти я виждаш днеска 5 пъти. Ти 5 пъти ги качваш тия 5 етажа, сега пишеш на Вайбъра. Тоест ние чисто движението ни през деня е сведено до нула. Аз съм имал клиенти, които слиза от апартамента до гаража, качва се на колата, отива в офиса, спира в гаража, качва се горе и това го прави със седмици. Имаше един човек, който на 5-10 минута на тренировка, заедно когато водих професионална тренировка, му падаше кръвната захар. И аз казвам, човек, ти как на 10 минути пада кръвната захар, ти как се движиш, какво правиш? И той към ми каза, че със седмици не е виждал бяла светлина. Единственото нещо, което прави асансьора, колата, офиса и то правоъгълник го кара
в седмици, в месеци, в години, или ако излезе на заведение, спира колата пред заведението, яде и се прибира. Това е голямата разлика. И ние сега казваме, ти трябва да се разхождаш и ти го създаваш като цел. Това трябва да ти е нещо съвсем нормално да се движиш. Също и с храната. Сега имаме огромно изобилие от храна. Огромно изобилие. Калорична храна. Много калорична храна. Много красива, много вкусна. Красиви опаковки, хубави реклами, силни аромати. Това всичко така да ядеш повече, отколкото ти имаш нужда. И когато се движиш по-малко, когато ядеш повече, когато тия всичките неща ги сложиш на масата, ти виждаш вече уравнението как става по-различно. И много хора казват стреса. Окей, сега сме се оправдали с този стрес. Той стрес винаги е имал. Той и прави човека, който е живял преди, той е имал стрес. Дали ще го хване тигъра, мечката, лъва, дали ще оцелее. Възрастните хора на времето, които са били на село, те пък стресът им бил, ще има ли градушка, ще има ли достатъчно дъжд, какво ще стане, войните, могат да ти вземат детето да ти го отвлекат, да го направят, нали, в турското робство, могат утре да дойдат и да ти изколят цялото село. Това не е ли стрес? Добре, после. Ти винаги, човечеството винаги живее в някакъв стрес. И това имаме механизми, с които да се борим с стреса. Тялото ни има толкова много механизми, с които да се бори с стреса, така че това е много голямо оправдание. Също истината е, че хората ставаме по-малко се движим и почваме да консумираме много повече от всичко лесно. Храната е много по-калорична, много повече, отколкото ние имаме нужда. Вече не едем, за да се нахраним и да си подобрим, нали, енергията и да си доставим това, което има нужда. Ние започваме да определени дефицити, които имаме, да ги компенсираме чрез храната. Ама като промениш малко храната си, с 2-3 малки неща, много може да постигнеш, съм видял. Сега, малки промени, какво ще кажеш, най-лесно става да си подобри зрителя тук здравето? Лесно и бързо. Това са много малко неща. Първото нещо е движението. Винаги започваме от движението. Не с храната. С храната. Движението е ясно. Да, с храната. Значи, най-важното нещо е. Трябва първо човек да е осъзнат, като види чинията, какво се случва с това нещо. Ти от какво реално имаш нужда и това, което е в чинията, какво ти дава. Какво ти дава това нещо в чинията? Ти имаш нужда от белтъчини, които изграждат организма и така. Тоест ти първото нещо трябва да си доставиш достатъчно белтъчини за деня. Това трябва да ти е първото нещо. И за мъжете, и за жените. Казахме преди малко и за дълголетието, за общото здраве, за тонуса, за всичко ти трябва белтъчини. Те са есенциални. Тялото няма откъде да си ги набави. Няма как. Дори регенерацията на клетки с аминокиселини. Тоест първо главата е, че аз днес имам ли достатъчно протеин в храната. В протеин не говорим за протеин на прах, само говорим, нали, ако консумираш животински продукти, месо, яйца, риба, млечни продукти. Сега за тревопаси като мен. Така, също има вече достатъчно белтъчни източници, които просто трябва разумно да комбинираш. Защото да, растителните протеини нямат целият аминокиселинен профил, да кажем. И трябва да комбинираш няколко храни. Ако го правиш разумно, умно и системно, естествено, че имаш резултати, но пък има много хора, които са вегани, защото е модерно и се тъпчат цял ден с баници, с захари и с какво ли не и казват, аз съм много здравословен, защото съм веган. Чакай, не, ти не си здравословен. Ти правиш още по-голяма грешка от това, което правиш. Да, има хора, които са осъзнати вегани, нали, както и ти консумираш животинска храна. Аз вече съм вегетарианец даже, защото в един момент микробиома в червата ми се беше объркала от това, защото колкото си обичах веганството, в един момент не ми вървя и ми казаха, че продължи така, в един момент ще имаш нещо като гастрит, най-вероятно. И затова почнах да включвам и млечни. Точно така. И това много често се случва. Аз много път съм казал, идват хора, които тръгват неосъзнато, правят неосъзнато веганство. Но идеята беше, нали, какво да промениме. Ето това беше едно от нещата. Спираш, първо, трябва да си наясно какво ти трябва за деня. Трябва да ти белтъчини за всички тия процеси. Трябва да ти полезни мазнини, защото ендокринната ти система ги изисква, но в малки количества, защото те много често може да... Ние в момента изключително много излишни мазнини приемаме с храна, ще ги има навсякъде. Във всички вафлички, гризини, солети, какво има пълно с мазнини, то трансмазнини, неща, които тялото няма абсолютно никаква нужда от тях. Оттам нататък са въглехидратите. Нали, имаше един хайп в началото, мазнините, най-вредното нещо, всичко трябва да е low fat, преди години zero fat, така. Наблъскаха захар. Да, наблъскаха захар. Сега в момента захарите, нали, пак има нищо трябва да е без захар. Нали, всичко, не трябва да консумираш никаква захар, едва ли не ще умреш от захарта. Не. Ти трябва много внимателно да приемаш това,
което тялото ти има нужда. Ако аз не давам бързи захар или бързи въглехидрати на един колоездач, който днеска прави 7000 калории, на него му трябва тая глюкоза и му трябва веднага. Нали, не мога да го тъпче с овесни ядки колоездача, докато прави трасе от 300 км. Да не сещаш, че колко овесни ядки трябва да изде, къде ще останат тия овесни ядки и тия фибри. Тоест, всяко нещо трябва да бъде осъзнато. И ти, когато цял ден стоиш, ставаш от леглото и сядаш в хоум офис на масичката от среща и цял ден едеш здравословни продукти, ма си взял 5000 калории, пък си направил 200 крачки за целия ден, колкото и да е здравословно, няма как да се получи. Тоест, човек трябва да знае какво консумира, какво му дава тая храна и тогава вече да вземеш избор. Аз ще я ям ли тая чиния, няма ли да я ям. А точно тук е проблема на тая цялата информация. Ти можеш да си заснемеш чинията и приложението да ти каже какво има. Толкова много се знае за това нещо. На всеки етикет е написано. Обаче хората не го мислят. Не правят връзката между аз имам нужда и това какво ми дава. Защото ти като набиеш ни 150 грама въглехидрати на обяд, пък ти си станал от леглото и си седнал на компютъра, за какво са тия 150 грама въглехидрати или други неща. Така че дори здравословната храна, аз мога да ти кажа един супер здравословен режим с много добри продукти и ти ако ги консумираш в огромни количества, те пак няма да работят за тебе. Така че много е важно човек да е наясно с нещата. Да, естествено, махаш колкото се може повече опаковани храни. Факт е, пълни са с неща, които не ти трябват. И колкото, ако се върнем в началото на разговора, няколко пъти го споменахме, колкото е по-естествена храната, колкото е по-непреработена, колкото е по-типична за региона, в който си, колкото е по-сезонна, толкова по-добре. И ние тръгваме, това е перфектният вариант. Възможно най-много прясна храна, възможно достатъчно белтъчни, защото те са есенциални, достатъчно фибри и оттам нататък използваш въглехидрати, точно толкова, колкото имаш нужда. Защото ти ако трябва сега да отидеш от тук до Люлин, ти трябва 5 литра гориво, да кажем. Има някой човек, че нали, ще му трябва 1 литър гориво, има някой, че му трябва 50 литра гориво. Нали, това е различен метаболизъм. Но ако същия този човек трябва да отиде до Бургас, вече му трябва много повече. И ти трябва да си наясно, ако днес аз цял ден стоя вкъщи, няма как да се консумирам огромни количества въглехидрати, особено ако няма мускулна маса. Да, ако си 100 кг атлет, естествено, че ще трябва въглехидрати дори да съществуваш. Така че ето тези неща, просто хората трябва да се научат да мислят и да правят връзката. Това е това. И тогава нещата се случват. Един бърз въпрос. Не защото аз самият не ям месо, ама обработените меса. Те според мен са доста проблемни. Сега дали са колбаси, кремвиши, защото каквото може да се продаде като месо, се продава като месо. Каквото е остатъка, буклука, това се пълни в тези продукти. Въпреки всичко, хората мислят, нали, това е месо, протеин, това е здравословно. Какво като цяло консумираме с тези високо обработени меса? Това е едно от нещата, които не консумирам по никакъв повод, в никаква причина, под никаква форма. Всичко, което е под формата на колбас, далече с 300. Защото ако покрай храните, с които се занимавам, започнах да проучвам малко цялата индустрия. И като видиш, че повечето колбаси дори не са месо, ти ако си мислиш, дори ако е изрезки и някакви остатъци, пак е добре. Тук говорим за едни смеси, които се изсипват в едни баркалки, едни смеси, които са чисто на прах. Значи голяма част от колбаси са едни прахове, които са супер синтетика или в най-добрия случай да има някакъв биологичен материал вътре, който се изсипва. Това нещо е ужасно. Наблъскване с толкова много консерванти, с толкова много подобрители, толкова много вкусители. Това е една огромна химична бомба. И не случайно вече доказаха, че това е канцерогенно. Значи колбасите са едно от най-вредните неща, които човек може да консумира. За мен, аз дори ще ги сложа по-вредни от захарта. Защото реално сега, ако с тебе излезем вън и тичаме 2 часа и накрая хапнем едно десериче с захар, няма чак толкова много да ни се сипе организма, защото, да кажем, има къде да го сложим. Гликогена в черен дроб ще не е изхабен, мускулният гликоген ще не е изхабен. Ако вкараме малко захар, не е кой знае каква голяма драма, нали, след спорта. Обаче толкова колбас, какво ще го правим? То виж, например, на мен са ми давали колбаси, аз защото не го ям, съм го давал на кучето. Знаеш какво служа? Разстройство. Или въобще не го ядат. Аз имам случай, когато кучета, котки не ги ядат. Моите бяха винаги много лакоми, отзад направо изстрелва. Ама, като говорим какво даваме сега на кучетата, нещо малко да се върнем към нуловата логика, че на кучето няма си даваш енергийни напитки. Сега на растението после няма да му наливам кола. Защо ние имаме тази
голяма идея да пием калории, да се наливаме с някакви странни напитки, които имат всички шарени цветове, а не да останем просто при водата? Първото, много голяма, огромна част играе маркетинга в това нещо, както знаеш. Това, което ни се набива постоянно в главите. Ето и Coca-Cola играят много с и други компании, не само Coca-Cola, нали, да ги вкарваме само тях, защото те всички тях ги нареждат, но нали, те са още много... Не са ми спонсори, значи реди колкото искаш. Не, те са много компании, енергийни напитки и всякакви, които започват да играят на емоционално ниво, да взимаш решенията емоционално. Защото ти, когато имаш някаква липса и видиш една хубава реклама, точно това, което ти липсва на подсъзнателно ниво и ти го видиш с даден продукт, това играят много психолози, маркетолози, дизайнери, хора, които разбират много добре потребителя, много добре. И те ти дават точно това, което ти искаш и да го асоциираш с дадения продукт. И ти, когато спреш на бензиностанцията, няма да отидеш във водата, ами ще видиш хикс напитка, независимо дали е енергийна, дали е някаква друга, ще я вземеш, за да се чувстваш част от това нещо. Това прави маркетинга. Дали ще бъде, да кажем, Фанта, те си избрали някаква част от потребителите и атакуват там, нали, по-музикални и така. Другите, Red Bull, нали, хората, които са нали, по-екстремни спортове, те си избрали някаква ниша и играят точно по тази емоционална нотка. Водата също се опитва да го прави това нещо. Нали, вече има води с хубави реклами, което е супер, но общо това е маркетинга и рекламите също играят огромна роля. Сега няма как да кажеш, елате и си вземете нали, чисто заклано месо вчера от фермата, което има трайност 2 дена, защото няма да си избиеш пари, не мога да го монетизираш. Аз съм от двете страни нещата и знам какво е да продаваш нещо много качествено, защото и хората търсят другото, търсят да е много вкусно. Хората искат да бъдат излагани. Искат да бъдат излагани и това ти го казвам съвсем честно във всяка една посока. Хората искат да им е много вкусно, много сладко, много приятно и да си мислят, че това нещо по някакъв начин е здравословно. Когато надеш наистина нещо истинско здравословно, една част от хората бягат с 300 от това нещо, казват, да, здравословно, но аз предпочитам другото. Тоест, пак се връщаме на това, което човека иска, хората му го дадат. Независимо дали е физическо, човека може да иска нещо психическо, нали, някаква нужда и да я задоволиш с физически продукт. Нещата са много свързани. Всичко това, което си говорим днес, е много свързано и винаги проблема е един и същ. Проблема не е в социалните мрежи. Те създадаха това, което човек има нужда, емоционалната нужда, която има човек. Нали, те покриват чрез социалните мрежи. По същия начин и с храната. Човек има определени нужди и ги задоволява с храната, с напитката, като си представя, че се чувства по определен начин. Но аз когато съм забелязал, че добрата храна няма реклами. Аз не съм виждал броколи по рекламите, ама чипс, сладолед, няма да видиш краставица, няма целина да видиш, ама всички мръсоти нон-стоп. И то вечеркът, нали, на хората да им се дояде нещо, да им се допие. Да, защото маржовите... Значи сега веднага ти казвам в тази част. Когато има примерно едно десертче или един чипс, който има много ниски производствени разходи, там маржа за реклама е огромен. Маржа, защото това нещо не струва нищо. Не струва нищо, то се прави в един завод, се изсипват едни неща, опаковат се и заминава. Маржата е много. Може да правиш тонове, може да произвеждаш тонове от тия боклуци, защото то няма нищо, те са прахоляци. Маржът е феноменален. Ти може да платиш за много хубава позиция в магазина, ти може да платиш на инфлуенсъри, ти може да платиш за хубава реклама, може да платиш на някакво спортно събитие, може да платиш на концерт. Ти имаш марж и ти го набиваш в главите. Една краставица. Ти трябва да я полееш. Имам един приятел с 60 декара череш, някой да ги обере. Качествени череши. Какво да рекламира? На него му искат 100 евро на ден да му берат черешите. Тия череши трябва да ги избереш точно в определени дни, да ги сложиш в касетки, но преди това са искали да махнеш тревата, да ги полееш, да ги обезпаразитиш, да го направиш, да го извозиш и това нещо има срок, трябва да го продадеш за 5 дни. И къде ще останат парите за реклама, да наемеш инфлуенсър, че мои череши са най-хубави. Колко ти е маржа? А пък чипса, той е вечен. Ти произвеждаш няколко тона, ти можеш без никакви хора, без човешки ресурс. Завода влиза от една страна, прахоляка от друга страна, ти са опаковани чипс. Разходи мога го правиш и на Северния полюс без никакви разходи. Маржът е в небесата. Може да си позволиш да плащаш на всеки един човек, който си позволиш по веригата. И това нещо няма разваляне. И е леко,
и струва, да кажем, 2-3 евро. 1 килограм череши, нали, те сега се смеят, че толкова евра, ама то няма кой да ги набере тия череши, няма кой да ги полей, няма кой да ги износи с касетките. Аз имам хора, които идвали при мен в склада, млади момчета, като мен, като тебе, казват, аз няма да работя в склада, защото може да си секна кръста. Пич, най-тежкият ми кашон е 5 кг. Какъв кръст си секнеш? 5 кг кашон. Тя майка ми ги дига по 2. Така че, затова ти казвам, че нещата са много, много, много свързани. Един бърз въпрос още имам за хидрацията. Аз като бях на университета, ни казваха горе-долу 20 кила, телесна маса е 1 литър вода на ден, който ти трябва. Съгласен ли си с това? Да, пак зависи, много зависи какво правиш и как пиеш тая вода. Защото, примерно, през устата. Дали, имам предвид, че тая вода, ако ти днеска си живееш на топло място, лятото, супер, имаш много вода отделяш, имаш бърз метаболизъм, щитовидните хормони са ти нали, високи, изхвърляш водата, ти изхвърляш минералите. Ако се наливаш само с 5 литра вода, може да изпиеш днеска, ти даже ще отмиеш твоите минерали. Така че хидратацията не е само приема на вода, а приема и на соли и колко губиш. И затова големите спортисти и атлетите реално мерят теглото си, дали ще е след тренировка, да видят какво са загубили, за да могат да си го наваксат. Не случайно атлетите в някога дори си ближат потта да видят колко е солена, за да могат да си регулират нещата. Но да кажем, че за един нормален човек, да кажем с средно телосложение, който има съвсем адекватен такъв режим, да, това нещо може да се каже, че е окей. Като комбинация. Но пак казвам, водата сама по себе си трябва да се регулира според нуждите, които имаш. Защото пак казвам, ако стоиш цял ден на компютъра затворен, е едно, когато тренираш, когато живееш на топло, когато изхвърляш вода, ще има хора, които се потят, само стоят и се потят. Има хора, които не пускат една капка пот. Не и тук, ако се потиш повече, ако изразходваш повече, се случи, трябва повече вода и повече електролити, нали, минерали вътре. Ние тук сме днеска за едно интернет предаване, ти го знаеш в YouTube. И знаеш, че в YouTube си има голем хейт между различните предавания, каквото аз мисля, че е голяма глупост. Специално ако предаванията имат една и съща цел и по-скоро промотират смислени хора. И ти имаш едно предаване и ще да кажеш 2-3 думички за него. Да, моята идея, аз когато създадах това предаване, беше точно заради това, че аз съм израснал в едно общество, в което всеки ми казваше, те нещата няма да станат. Аз като почнах, да кажем, като бях ученик, тогава реших, че занимавам с бизнес, това съм бил на 15-16, всеки ми казва, какъв бизнес, нито връзка имаш, нито пари имаш, нито майка ти са някакви милионери, какъв бизнес ще правиш? Не знам какъв, ама ще правя, отиваш в училище, ще казвам, тая държава, тук нищо не става. Отиваш в съседа и ти казва, тук всеки ти повтаря, че нищо не става. Постоянно. После започнах да работя с спортисти. И виждам, че има хора, които нещата стават, наистина стават. И в същото време идват родители с деца, идват при мен, плащат им тренировки, добавки, хранени. И така, аз няма да стана никога, защото нямаме и си какви шпайкове, аз не мога да отида на лагер, седи си кой има такъв треньор. И аз казвам, хора, аз познавам много спортисти, успешни, които са успели без да имат нито тия условия, нито нищо, просто имат определени качества. И то зависи от качеството на самия човек. Исках да създам едно предаване, в което да поканя 10 спортисти, част от тях са ми приятели и част от тях работя, за да мога да видя тая нишка. И всъщност, когато видиш една състезателка, която е нали, слаба, нали, прави някакъв много различен спорт от това да видиш Ицо Мусков, който дърпа самолет. След това виждаш Карлос. След това виждаш Копривленски, който е кикбоксер. Виждаш различни хора, различни типажи, различни характери, различни цели, но нишката вътре е най-съща. Трудолюбието, падането, ставането. Тоест, тия показатели, и това идеята беше, развийте тия показатели, които ги има в тия хора, и вие ще станете успешни. Няма как да не станете успешни. И сега ще го направя това нещо и с предприемачи, защото както в спортистите има една нишка, която е много, много характерна за тях, колкото и са различни като хора и като това, което правят, с предприемачите е по същия начин. Искам да покажа, да, може да си успешен спортист, въпреки че си роден в България. Ето ти го направи същото с Росен Близнака. Ето, нали, изключително успешен, какво да няма по-хубави условия, отколкото са имали руските състезатели, където работи цялата държава за тях. Така. Може ли? Може. Има ли други спортисти? Може. И това исках да го покажа. Това го направих това предаване. И сега ще го направя и с предприемачите, за да видим, че всъщност и бизнеса може. Има много хора, които... Защото всеки ти казва, защо ме е богат? Значи тук е някаква схема. Аз познавам страшно много хора, които са богати, успешни и са го направили това нещо наистина с много труд. И с този майндсет искам да покажа,
че също съществува. Името на предаването? Champions in Life, шампиони в живота. Окей, благодаря ти много. Като цяло ти благодаря днеска за времето, за знанието, за всичко, което сподели днеска с нас. Последните думи към аудиторията са твои. Аз първо искам ти благодаря за това, че ме покани и за това, че създаваш нещо стойностно. Аз още в началото ти казах, много е важно да има хора, които наистина дават стойност и само така ще помогне на това общество да се вдигне и да върви напред. Ти имаш много неща, които си преживял в живота и в това ти си живял в чужбина, и хубавите неща, и лошите неща, които, нали, за мен няма лоши неща, но да кажем има опит, ти можеш да го предадеш. И колкото повече хора има такива, които предадат, защото ние се учим не само от хубавите неща, които сме правили, много е лесно да кажем аз успях и да разкажеш за успешни неща. Мен това ми харесва в теб, защото ти показваш и другата страна на нещата. Но това не е, в никакъв случай не е лошо. И колкото повече хора правят това нещо и показват реално как стоят нещата, толкова по-добре и нашето общество ще порасне. Аз затова това ми е и апела към хората. Да, сигурно е много забавно да гледаш някакви хора как се удрят по главата. Да, сигурно е много забавно да гледаш някакви жени, които се разголват. Сигурно е много забавно да гледаш някакви назобени, които ти продават стероиди. Да, сигурно, но това нещо не дава стойност. И ако ние искаме наистина да растем и физически, и психически, трябва да се върнем отново, както казахме с теб, към базовите неща. Гледайте базовите неща. Семейството на първо място. Това е фундамента. Семейството, личното здраве и това да гледате към себе си и да развивате себе си. И когато, не да кажем вината е в мене, а отговорността е в мене. И когато разберем, че отговорността е в нас и държим семейните ценности и здравето, няма какво да се обърка в този живот, повярвай. Благодаря ти много за всичко днеска. И аз благодаря.